Книга на пророк Езекииля. Глава първа. В 30-та година, четвъртия месец, петия ден на месеца, когато бях между преселниците при река Ховар, отвориха се небесата и аз видях Божии видения. В петия ден на месеца, това беше пета година, откак беше пленен цар Йоаким, биде слово Господне към Езекииля, свещеник, син на Вузия, в халдейската земя при река Ховар, и биде там върху него ръката Господня. И видях. И ето бурен вятър идеше от север, голям облак и огън на кълба и около него сияние, а из средата му излизаше като че ли светлина от пламък и сред огън. В средата му пък се виждаше подобие на четири животни, и такъв беше видът им, приличаха на човек. И всяко имаше четири лица, и всяко от тях четири крила, а нозете им нозе прави, и стъпалата на нозете им като стъпало на телешка нога, и блестяха като лъскава мед, и крилата им леки. И под крилата им имаше човешки ръце на четирите им страни, и четирите си имаха лица и крила. Крилата им се допираха едно до друго, когато ходиха, те не се обръщаха, вървяха всяко по посока на лицето си. Подобието на лицето им бе лице човешко и лице лъвско от дясна страна, у всеки четири, а от лява страна лице телешко, у всички четири, и лице орлово, у всички четири. И лицата им и крилата им бяха отгоре разделени, но у всяко двете крила се допираха едно до друго, а двете покриваха телата им. И вървяха те, и всяко в посока на лицето си, на където духът искаше да отиде, там и отиваха. Когато вървяха, не се обръщаха. И тия животни имаха вид на разпалени въглища, на лампади. Огънят се движеше между животните, и огнено сияние и светкавица излизаше из огъня. И животните бързо се движиха насам-натам, както бляска светкавица. И гледах животните, и ето на земята до тия животни по едно колело пред четирите им лица. Колелата и направата им изглеждаха, както изглежда топаз. И всички четири си приличаха, и по изглед и по направа бяха като че колело в колело. Когато вървяха, вървяха в четирите си посоки, когато вървяха, не се обръщаха, а наплатите им, високи и страшни бяха те, наплатите им у всички четири наоколо бяха пълни с очи. И когато ходиха животните, вървяха и колелата до тях, а когато животните се подигаха от земята, подигаха се и колелата. Където духът искаше да отиде, там и те отиваха, където и да тръгнеше духът, и колелата се подигаха еднакво с тях, защото духът на животните беше в колелата. Когато ходеха уния, вървяха и тия, и когато уния стояха, стояха и тия, и когато уния се подигаха от земята, еднакво с тях се подигаха и колелата, защото духът на животните беше в колелата. Над главите на животните имаше подобие на свод, наглед като чудесен кристал, прострен отгоре над главите им, а под свода се простираха крилата им, право едно към друго, и всяко имаше по две крила, които ги покриваха, у всяко двете крила покриваха телата им. И когато те ходиха, чувах шум от крилата им, като че шум от много води, като че глас на всемогъщия силен шум, като че шум на военен стан, а кога се спираха, спущаха крилата си. И от свода над главите им се носеше глас. Кога се спираха, спускаха крилата си, а над свода над главите им имаше подобие на престол, наглед като от камък сапфир, а над подобието на престола имаше нещо като подобие на човек отгоре му. И видях, като че светнал метал, като че огнен изглед вътре в него наоколо, от бедрата му и нагоре, от бедрата му и надолу видях нещо като огън и сияние имаше около него. Както изглежда дъга в облаци във време на дъжд, така изглеждаше това сияние наоколо. Глава втора. Такова беше видението на отблясъка от славата Господня. Като видях това, паднах ничком и чух гласа на говорещия, и той ми каза: «Сине човешки, стани на нозете си, и аз ще говоря с тебе». И както той ми говореше, влезе в мене дух и ме постави на нозете ми, и чух оногова, който ми говореше. И той ми каза: «Сине човешки,
Аз те пращам при Израилевите синове, при непокорни люди, които се възбунтуваха против мене, те и бащите им са изменници пред мене дори до ден днешен. И тия са синове с огрубяло лице и с жестоко сърце. При тях те пращам и ти ще им кажеш, тъй казва Господ Бог. Ще слушат ли те или не, понеже те са размирен дом, но нека знаят, че е имало пророк между тях. А ти, сине човешки, не бой се от тях и не се плаши от думите им, ако те бъдат за тебе тръни и будили, и ти ще живееш у скорпии. Не бой се от думите им и не се плаши от лицата им, защото те са размирен дом. И говори им моите думи, слушат ли те или не, понеже те са упорити. А ти, сине човешки, слушай какво ще ти говоря. Не бъди упорит, като той е размирен дом. Отвори устата си и изяж, което ще ти дам. И видях, и ето ръка протегната към мене, и в нея книжен свитък. И той го разви пред мене. И ето свитъкът беше изписан отвътре и отвън, и беше написано на него плач, охкане и тъга. Глава трета. И каза ми, сине човешки, изяж, което е пред тебе, изяж тоя свитък, па иди, говори на дома Израилев. Тогава отворих устата си, и той ми даде да изям тоя свитък, и каза ми, сине човешки, нахрани стомаха си и напълни утробата си с тоя свитък, който аз ти давам. И аз го изядох, и в устата ми стана сладко като мед. И той ми каза, сине човешки, стани, та иди у дома Израилев и говори им с моите думи, защото се пращаш не у народ с неразбрана реч и непонятен език, но у дома Израилев. Не у много народи с неразбрана реч и непонятен език, чието думи не би разбрал, пък да бяхте пратили при тях, те биха те послушали. А думата Израилев не ще иска да те слуша, защото те не искат да ме слушат, понеже целият дом Израилев е с твърд лоб и с жестоко сърце. Ето, аз направих и твоето лице твърдо наспроти техните лица, и твоето чело твърдо наспроти техния лоб. Като диамант, който е по-твърд от камък, направих челото ти. Не бой се от тях и не се страхувай пред тяхното лице, защото те са дом размирен. И каза ми, сине човешки, всички мои думи, които ще ти говоря, приеми със сърцето си и слушай с ушите си, стани, та иди при преселниците, при синовете на твоя народ, говори им и кажи им, тъй казва Господ Бог, па слушат ли те или не? И подигна ме духът, и чух зад мене си голям грамовен глас, благословена славата на Господа от мястото си, и също шум от крилата на животните, които се допираха едно до друго, и шум от колелата до тях и звук от силен гръм. И духът ме повдигна и ме взе, и вървях, огорчен, с развълнуван дух, и ръката Господня беше крепко върху мене. И дойдох при преселниците в Тел-Авив, които живееха при река Ховар, и спрях се там, дето те живееха, и прекарах от тях 7 дена в почуда. А като се изминаха 7 дена, биде към мене слово Господне. Сине човешки, аз те поставих страшна дума Израилев, и ти ще слушаш слово из моите уста, и ще ги вразумяваш от мене. Кога кажеш на беззаконника, без друго ще умреш, а ти го не вразумяваш и не говориш, за да предпазиш беззаконника от беззаконния му път, та да бъде жив, той е беззаконник, ще умре в беззаконието си, но кръвта му аз ще подиря от твоите ръце. Но ако ти си вразумявал беззаконника, а той не се е отвърнал от беззаконието си и от беззаконния си път, той ще умре в беззаконието си, а ти ще спасиш душата си. И ако праведник отстъпи от правдата си и постъпи беззаконно, когато аз тури отпреде му препънка и умре, то, ако не си го вразумявал, той ще умре поради греха си, и не ще му се припомнят праведните му дела, що е вършил, но кръвта му аз ще подири от твоите ръце. Ако пък ти вразумяваш праведника, за да не се греши, той е праведник, и той не се греши, той ще бъде жив, защото е бил разумен, и ти си спасил душата си. И биде върху мене там ръката на Господа, и той ми каза, станите излез на полето, и аз ще говоря там с тебе. И станах, да излязох на полето, и ето там беше славата Господня, като славата, която видях при река Ховар, и паднах ничком. И влезе в мене духът, и изправи ме на нозете ми,
И той говори с мене и ми каза, иди и затвори се в дома си. И ти, сине човешки, ето, ще ти турят окови и ще те свържат с тях, и не ще се движиш сред тях, и аз ще прилепя езика ти у непцето ти, и ще унемееш, и не ще им бъдеш изобличител, защото те са дом размирен. И когато ще говоря аз с тебе, тогава ще отвори устата ти, и ти ще им говориш, тъй казва Господ Бог. Който иска да слуша, нека слуша, а който не иска да слуша, да не слуша, защото те са дом размирен. Глава 4. И ти, сине човешки, взими една тухла, тури я пред себе си, начертай на нея град Йерусалим, нареди обсада против него, направи укрепление против него, насипи насип около него, разположи стан против него и тури наоколо срещу него стенобойни машини. Вземи желязна дъска и я тури като желязна стена между тебе и града. Обърни се с лице към него и той ще бъде обсаден и ти го обсаждай. Това ще бъде личба за дома Израилев. Ти пък легли на лявата си страна и тури върху нея беззаконието на дома Израилев, според числото на дните, през които ще лежиш върху нея, ще носиш беззаконието им. И аз ти определих дните на беззаконието, според числото на дните, 390 дни ще носиш беззаконието на дома Израилев. И когато ги изпълниш, повторно легни вече на дясната си страна, и 40 дена носи върху себе си беззаконието на дома Юдин, ден за година ти определих, и обърни лицето си и запретнатата си дясна ръка към обсадата на Йерусалим, и пророкувай против него. Ето, аз турих върху тебе окови, и ти не ще се обърнеш от едната си страна на другата, докле не изпълниш дните на твоята обсада. Вземи си пшеница и ечемик, боб и леща, просо и лимец, и изсипи ги в един съд, и направи си от тях хлябове, според числото на дните, през които ще лежиш на страната си. 390 дни ще ги ядеш, и храната си, с която ще се храниш, яш стеглилка, по 20 цикли на ден, от време на време яш това, и вода пий по мерка, по шеста част от хин пий, от време на време тъй пий, и яш ги като ечемичени питки, и печи ги пред очите им на човешки тор. И каза Господ, тъй Израилевите синове ще ядат хляба си нечист, сред ония народи, у които ще ги прогоня. Тогава казах, о Господи Боже, душата ми никога не се осквернявала, и от младини до сега не съм ял мърша и разкъсан от звяр, и никакво нечисто месо не е влизало в устата ми. И каза ми той, аз ти позволявам, вместо човешки тор, говежди тор, и на него приготвяй хляба си. И каза ми, сине човешки, ето аз ще те слумя в Йерусалим, в хлебната подпора, и ще ядат хляб с теглилка и в печал, и вода ще пият с мярка и в тъга, защото от тях ще има оскъдица на хляб и вода, и те с ужас ще се гледат един друг и ще изтлеят в беззаконието си. Глава 5. А ти, сине човешки, вземи си остър нож, вземи си бръснарски брич, прекарай го по главата си и брадата си, вземи капони, та раздели космите на части. Трета част изгори на огън сред града, когато се навършат дните на обсадата. Трета част вземи и насечи с нож в околностите му, и трета част развей по вятъра. Аз пък ще изтегля меч подир тях. И вземи от това малка част и завържи ги в полите си, но и от това още вземи и хвърли в огън и го изгори в огъня. Оттам ще излезе огън върху целия дом Израилев. Тъй казва Господ Бог, това е Йерусалим. Аз го поставих в средата на народите и наоколо му земи, а той се отнесе против моите наредби по-нечестиво от езичниците и против моите повели по-лошо от земите около него, защото те отхвърлиха наредбите ми и не постъпват по моите повели. Затова, тъй казва Господ Бог, задето вие умножихте беззаконията си повече от езичниците, които са около вас, по моите устави не ходите и моите наредби не изпълнявате, и дори не ходите и по наредбите на езичниците, които са около вас, затова тъй казва Господ Бог, ето и аз съм против тебе, аз сам и ще извърша сред тебе съд пред очите на езичниците. И заради всички твои гнусотии ще извърша върху тебе, каквото аз никога не съм вършил и каквото занапред няма да върша. Затова бащи ще ядат синове сред тебе, и синове ще ядат бащите си, и ще извърша на тебе съд,
и целият твой остатък ще развее по всички ветрове. Затова жив съм аз, казва Господ Бог, задето ти оскверни моето светилище с всичките си гносоти и с всичките си мръсоти, аз ще те умъля, и моето око не ще ме пожали, и аз не ще се смиля на тебе. Трета част от тебе от мор ще умре и от глад ще загине сред тебе. Трета част ще падне от меч в твоите околности, а трета част ще развее по всички ветрове и ще изтегля меч подир тях. И ще се изпълни моят гняв, и ще отоле моята ярост на тях, и ще бъда удовлетворен, и кога се излее върху тях моята ярост, ще узнаят, че аз, Господ, съм говорил в ревността си. И ще те направя на пустиня и за поругание сред народите, които са около тебе, пред очите на всеки минувач. И ще бъдеш за присмех и поругание, за показ и ужас у околните на тебе народи, кога извърши на тебе съд в гняв и ярост и чрез яростни порази. Аз, Господ, изрекох това. И кога пратя върху им лютите стрели на глада, които ще изтребват, кога ги пратя за ваша гибел и усилил вас глада и унищожа хлебна подпора у вас, и пратя върху вас глад и люти зверове, които ще те лишат от деца, и мор и кръв ще мине през тебе, и ще направя меч върху тебе. Аз, Господ, изрекох това. Глава 6. И биде към мене слово Господне, сине човешки, обърни лицето си към планините Израилеви и пророкувай против тях, и кажи, планини Израилеви, чуйте словото на Господа Бога. Той казва, Господ Бог на планини и хълмове, на долини и долища, ето, аз ще напратя меч върху вас и ще съборя вашите оброчища, и жертвениците ви ще бъдат опустошени, стълбовите ви в чест на слънцето ще бъдат струшени, и вашите убити ще хвърля пред вашите идоли. И ще туря труповете на синовете Израилеви пред техните идоли и ще разпилее костите ви около вашите жертвеници. Навред, дето живеете, градовете ще бъдат опустошени и оброчищата съборени, за да бъдат опустошени и съборени вашите жертвеници, за да бъдат разбити и унищожени вашите идоли, изтрушени вашите слънчеви стълбове и да се заличат вашите произведения. И сред вас ще падат убити и ще узнаете, че аз съм Господ. Но аз ще запазя остатък, тъй че сред народите ще останат от вас оцеляли от меч, кога бъдете разпиляни по земите. И вашите оцеляли ще си спомнят за мене сред народите, дето ще бъдат отведени в плен, кога аз сломя блудното им сърце, което се отметна от мене и очите ми, които са блудствали сред идолите, и те ще почувстват отвращение към себе си за онова зло, що са вършили във всичките си гносоти, и ще узнаят, че аз съм Господ. Не напразно говорих аз, че ще напратя върху тях такова бедствие. Тъй казва Господ Бог, плесни с ръцете си, трупни с ногата си и кажи, горко за всичките гнусни злодеяния на дома Израилев, ще паднате от меч, глад и мор. Който е далеч, ще умре от мор, а който е близо, ще падне от меч, а който е останал и оцелял от глад, ще умре. Тъй ще завърша моя гняв върху тях. И ще узнаете, че аз съм Господ, кога поразените ще лежат между своите идоли, около жертвениците им, на всеки висок хълм, на всички планински върхове, под всяко зелено дърво и под всеки клонез дъб, там, дето принасяха благовонни кадива на всичките си идоли. И ще простра върху тях ръката си и ще направя земята пустиня и степ, повече от пустиня Дивлат, навред, дето живеят, и ще узнаят, че аз съм Господ. Глава 7. И биде към мене слово Господне, и ти, сине човешки, кажи, тъй казва Господ Бог, свърших на земята Израилева, дойде свършикът върху четирите земни краища. Ето, дойде свърших за тебе, и ще пратя върху тебе своя гняв, и ще те съде според твоите пътища, и ще стоваря върху ти всички твои гносоти. И моето око не ще те пожали, и не ще се смиля, и ще ти отплатя според твоите пътища, и твоите гносоти ще бъдат с тебе, и ще узнаете, че аз съм Господ. Тъй казва Господ Бог, беда единствена, ето иде бедата. Свършек дойде, дойде свършек, дигна се против тебе, ето дойде. Дойде напаст до тебе, жители на страната, иде време, приближава ден на смут, а не на весели викове по планини. Ето, скоро ще излее върху тебе яростта си
и ще завърша на тебе своя гняв, ще те съде според твоите пътища и ще стоваря върху тебе всички твои гносоти, и окото ми не ще те пожали и не ще се смеля, според твоите пътища ще ти отплатя и твоите гносоти ще бъдат с тебе и ще узнаете, че аз съм Господ, който наказва. Ето денят, ето дойде, настъпи на паста, жезълът покара, гордостта на пъпи, силата въстава против жезъла на нечестието, нищо не ще остане от тях, ни от богатството им, ни от шума им, ни от разкоша им. Дойде време, настъпи ден, купувачо не се радва и продавачо не плачи, защото гневът е върху цялото им множество, защото който е продал, не ще се върне при продаденото, макар да остане жив. Защото пророческото видение за цялото им множество не ще се отмени, и никой с беззаконието си не ще закрепи живота си. Тръбец тръба, и всичко се готви, но никой не отива на война, защото моят гняв е върху цялото им множество. Вън от къщи меч, в къщи мор и глад, който е на полето от меч ще умре, а който е в града, него ще погълне глад и мор, а оцелялите от тях ще избягат и ще бъдат в планините като долински гълъби. Те всички ще стенат, всеки за своето беззаконие. На всички ръцете ще отпаднат и на всички коленете като вода ще затреперят. Тогава те ще се опашат с вретище и трепет ще ги обхване, и у всички по лицата ще бъде срам, и у всички по главите плешивост. Среброто си ще изхвърлят по улици и златото не ще зачитат. Среброто им и златото им не ще бъде в сила да ги спаси в деня на Господнята ярост. Те не ще наситят с тях душите си и не ще напълнят утробите си, защото то биде повод за беззаконието им. И в гизавите си накити те се гордееха с него и правиха от него изображение на гнусните си истукани, затова ще го направя нечисто за тях и ще го дам плячка в ръцете на чужденци и на беззаконници земни, да го разграбят и те да го осквернят. И ще отвърна от тях лицето си, и ще осквернят моето съкровенно място, и ще влязат там грабители, и ще го осквернят. Готви верига, защото тая земя е пълна с кървави злодейства, и градът е пълен с насилия. Аз ще доведа най-зли народи, и ще завладея домовете им, и ще туре край на гордостта на силните, и ще бъдат осквернени светините им. Иде гибел, ще търсят мир и не ще намерят, беда ще дойде след беда и вест след вест, и ще търсят у пророка видения и не ще има учение у свещеници и съвет у старци. Царят ще тъжи и князът ще се облече в ужас, и у народа на страната ще треперят ръцете, ще постъпя с тях според техните пътища, според техния съд ще ги съдя и ще узнаят, че аз съм Господ. Глава 8. В шестата година, в шестия месец, на петия ден от месеца, седях в дома си, и старейшините юдейски седяха пред лицето ми, и сложи се там върху мене ръката на Господа Бога, и видях, и ето подобие на мъж, като че огнено, и от кръста, и надолу огън, а от кръста му и нагоре, като че сияние, като че светлина от пламък, и простря той, като че ли ръка, и ме хвана за космите на главата ми. И духът ме издигна между земята и небето и ме занесе в Божие видение в Ерусалим, при входа на вътрешните врата, обърнати към север, дето бе поставен идолът на ревността, който възбужда ревнуване. И ето, там беше славата на Бога Израилев, подобна на оная, каквато видях на полето. И каза ми: Сине човешки, подигни очите си към север. Подигнах аз очите си към север. И ето от северната страна, при вратата на жертвеника, беше при входа оня идол на ревността. И каза ми той: Сине човешки, видиш ли какво вършат? Видиш ли големите гносоти, които тук върши думата Израилев, за да се отдалеча от моето светилище? Но обърни се и ще видиш още по-големи гносоти. И доведе ме при входа на двора, и погледнах, и ето стената пролука, и каза ми: Сине човешки, прокопай стената. Аз прокопах стената и ето някаква си врата. И каза ми: Влез и виж отвратителните гносоти, които те вършат тук. Влязох и гледам и ето всякакви изображения на влечуги
и на нечисти животни, и всякакви идоли на дома Израилев, изписан по стените наоколо. И 70 мъже от старешните на дома Израилев стоят пред тях, и Езания Сафанов син сред тях, и у всеки го в ръка своя кадилница, и гъст облак от кадива се издигаше нагоре. И каза ми: видиш ли, сине човешки, какво вършат на тъмно старейшините на дома Израилев, всеки в своята изписана стая? Защото казват: не ни вижда Господ, Господ остави тая земя. И каза ми: обърни се и ще видиш още по-големи гносотии, които те вършат. И доведе ме до входа във вратата на дома Господен, които са към север, и ето там седят жени, които оплакваха Тамуза, и каза ми: видиш ли, сине човешки, обърни се и ще видиш още по-големи гносоти. И въведе ме във вътрешния двор на дома Господен, и ето при вратата на храма Господен между притвора на жертвеника до 25 мъже стоят с гърба си към храма Господен, а с лицето си към изток, и се кланят към изток на слънцето. И каза ми: видиш ли, сине човешки, малко ли е за дома Юдин да вършат такива гносоти, каквито вършат тук? Но те и земята напълниха с нечестие, и двойно ме разгневяват. И ето те поднасят вейки към носовете си. Затова и аз ще почна да действам с ярост. Окото ми не ще пожали и не ще се смиля, и макар те да викат със силен глас на ушите ми, не ще ги чуя. Глава 9. И извика на ушите ми със силен глас и каза: нека се приближат тия, които ще накажат града, всеки със своето пагубно оръжие в ръце. И ето, шестима мъже идат от горните врата, обърнати към север, и у всеки го в ръка пагубното му сечиво, и между тях един облечен с ленена дреха, и на пояса му дивит. И дойдоха и застанаха до медния жертвеник. И славата на Бога Израилев слезе от херовима, на който беше върху прага на дома, и повика Бог човек облечен с ленена дреха и с дивит на пояс. И каза му Господ: мини пресред града, пресред Йерусалим, и тори знак по челата на людите, които скърбят, които въздишат за всички гносоти, що се вършат след него. А на оня чух да каже: идете след него в града и убивайте. Нека вашето око не жали и не щадете стар, момък и девица, младенец и жени, бийте до смърт. Ала не закачайте ни едного човека, който има знак, и почнете от моето светилище. И почнаха те от тия старейшини, които бяха пред дома, и каза им: осквернете дома, напълнете дворите с убити и излезте. Те излязоха и почнаха да убиват в града. И когато убиваха, аз останах и паднах ничком, извиках и казах: о Господи Боже, нима ти ще изтребиш целият остатък на Израиля, като изливаш гнева си върху Йерусалим? И каза ми той: нечестието на дома Израилев и Юден е голямо, твърде голямо, и тая земя е пълна с кръв, и градът е изпълнен с неправда, защото те казват: Господ остави тая земя, Господ не вижда. Затова и окото ми не ще пожали и не ще се смиля, ще обърна поведението им върху техните глави. И ето човекът, облечен с ленена дреха и с дивит на пояс, даде отговор и каза: аз извърших, както ми заповяда. Глава 10. И видях, и ето на свода, който е над главите на херовимите, като че камък сапфир, като че нещо прилично на престол се виждаше на тях, и говори той на човека, облечен с ленена дреха, и каза: влез между колелата под херовимите, вземи пълна шепа разпалени въглища измежду херовимите и разхвърли ги върху града. И той влезе пред очите ми, херовимите пък стояха от дясна страна на дома, когато влезе оне човек и облак изпълнеше вътрешния двор. И славата Господне се подигна от херовима към прага на дома, и домът се изпълни с облак, и дворът се изпълни със сияние от славата Господня. И шумът от крилата на херовимите се чуваше дори на външния двор, като че гласа на Бога всемогъщи, когато той говори. И когато той даде заповед на човека, облечен с ленена дреха, и каза: вземи огън измежду колелата и измежду херовимите, и когато той влезе и застана между колелата, тогава и сред херовимите,
Един херовим простра ръката си към огъня, който бе между херовимите, и взе, да даде в шепата на облечения с ленена дреха. Той я взе и излезе. И под крилата на херовимите се виждаше подобие на човешки ръце. И видях. И ето четири колела до херовимите, по едно колело до всеки херовим, и колелата наглед бяха като от камък, топаз. И на вид всички четири еднакви, като че ли колело се намираше в колело. Когато те вървяха, вървяха на четирите си страни. Когато вървяха, не се обръщаха, но отиваха към онова място, на където беше обърната главата. Като вървяха, не се обръщаха. И цялото им тяло, и гърбът им, и ръцете им, и крилата им, и колелата наоколо бяха пълни с очи. Всичките им четири колела. На тия колела чух да се казва Галгал, си реч, вихър. И всяко животно имаше четири лица. Първото лице, лице херовимско. Второто лице, лице човешко. Третото лице, лице лъвско. И четвъртото лице, орлово. Херовими се повдигнаха. Това бяха същите животни, които видях при река Ховар. Когато вървяха херовимите, вървяха до тях и колелата. Когато херовимите повдигаха крилата си, за да се издигнат от земята, и колелата не се отделяха, а бяха при тях. Когато те стояха, стояха и уния. Когато те се подигаха, подигаха си и уния, защото в тях беше духът на животните. И славата Господня се отмахна от прага на дома и застана над херовимите. И подигнаха херовимите крилата си и се издигнаха пред очите ми от земята. Когато те тръгнаха и колелата бяха до тях и застанаха при входа на източните врата на Господния дом, и славата на Бога Израилев беше над тях отгоре. Това бяха същите животни, които видях в подножието на Бога Израилев при река Ховар. И аз познах, че това са херовими. Всеки имаше по четири лица и всеки по четири крила, а под крилата им подобие на човешки ръце. А лицата им приличаха като ония лица, които видях при река Ховар. Същият вид, същите те. Всеки вървеше право в тая посока, която беше пред лицето му. Глава 11. И дигна ме духът и ме доведе при източните врата на дома Господен, които гледаха към изток. И ето при входа на вратата 25 човека, и между тях видях Язания, син Азуров, и Фалтия, син Ванеев, князе народни. И той ми каза: сине човешки, ето людите, които имат на ум беззаконие и които дават лош съвет в този град, думайки: още е далеч, нека градим домове. Градът е котел, а ние месо. Затова изречи против тях пророчество, пророкувай, сине човешки. И слезе върху мене дух Господен и ми каза: кажи, тъй казва Господ, което говорите вие, доме Израилев, и което ви на ум идва, това аз зная. Много ваши убити сложихте в този град, и улиците му изпълнихте с трупове. Затова, тъй казва Господ Бог, вашите убити, които сложихте сред него, са месо, а той котел, но вас аз ще изведа из него. Вие се боите от меч, и аз ще напратя върху ви меч, казва Господ Бог, и ще ви изведа из него, ще ви предам в ръцете на чужденци и ще извърша съд върху вас. От меч ще паднете, на Израилевите предели ще ви съдя, ще познаете, че аз съм Господ. Той не ще бъде за вас котел, и вие не ще бъдете месо в него, на Израилевите предели ще ви съдя. И ще познаете, че аз съм Господ, защото по моите заповеди не ходихте и моите наредби не изпълнихте, а ходихте по наредбите на околните вам народи. И ето, когато аз пророкувах, Фалтия Ванеевец им умря. И паднах ничком, викнах със силен глас и казах: о, Господи Боже, нима искаш до край да изтребиш остатъка на Израиля? И биде към мене слово Господне: сине човешки, на твоите братя, на твоите братя, на твоите еднокръвни и на целия Израилев дом, на всички тях, живеещите в Ерусалим, казват: живейте далеч от Господа, тая земя е дадена нам да я владеем. На това кажи: тъй казва Господ Бог, макар и да ги удалечих между народите и макар да ги пръснах по земите, обаче аз ще бъда за тях като светилище в уния земи, където отидоха.
После кажи, те казва Господ Бог, аз ще ви събера измежду народите и ще ви върна от земите, в които сте разпиляни, и ще ви дам земята Израилева. И ще дойда там, и ще изхвърляте с нея всичките и гносоти, и всичките им мръсоти, и ще им дам едно сърце, ще вложа в тях нов дух, ще взема из тялото им каменното сърце и ще им дам сърце от плът, за да ходят по моите заповеди, да пазят моите наредби и да ги изпълняват, и ще бъдат мой народ, пък аз ще бъда техен Бог. А чието сърце се повлече по гносотиите им и мръсотиите им, тяхното поведение ще обърна върху главите им, казва Господ Бог. Тогава херовимите дигнаха крилата си, и колелата бяха до тях, и славата на Бога Израилев беше над тях отгоре. И дигна се славата Господня и сред града, и се спря над планината, която е на изток от града, и духът ме повдигна и ме пренесе във видение чрез Божия дух в Халдея при преселниците, и видението, което видях, избяга от мене. И аз разказах на преселниците всичките думи на Господа, които той ми откри. Глава 12. И биде към мене слово Господне, сине човешки, ти живееш сред размирен дом, те имат очи да виждат, а не виждат, те имат очи да слушат, а не слушат, защото те са дом размирен. А ти, сине човешки, приготви си нужното за преселване и сред ден пресели се пред очите им, пресели се от твоето място на друго място пред очите им, може би и те ще разберат, макар и да са дом размирен. И вещите си изнеси, като вещи нужни при преселване, денем пред очите им, и сам излез вечерта пред очите им, както излизат за преселване. Пред очите им си проби отвор в стената и изнасяй през него. Пред очите им вземи товара си на рамо, помръкнало го изнеси, закрий си лицето, за да не видиш земята, защото аз те поставих за личба на дома Израилев. И извърших, каквото ми бе заповядано, вещите си като вещи нужни при преселване изнесох денем, а вечерта прокопах си с ръка отвор в стената, помръкнало изнесох товара и го дигнах на рамо пред очите им. И на сутринта биде към мене слово Господне. Сине човешки, не каза ли ти Израилевия дом, думът размирен, какво вършиш? Кажи им, тъй казва Господ Бог, това е предвестие за началника в Йерусалим и за целия дом Израилев, който е там. Кажи, аз съм личба за вас, което аз върша, то ще бъде с тях, в преселение, в плен ще отидат те. И началникът, който е сред тях, помръкнало ще дигне товара на рамо и ще излезе. Стената ще пробият, за да го прекарат през нея. Той ще закрие лицето си, тъй, че не ще види с очи тая земя. И ще простра върху него моята мрежа, и ще бъде хванат в моите примки, и ще го заведа във Вавилон, в халдейската земя, но той не ще я види и там ще умре. А всички, които са около него, неговите сподвижници и цялата му войска, ще развее по всички ветрове и ще меч ще извадя подир тях. И ще познаят, че аз съм Господ, когато ги разпилея между народите и ги развея по земите. Но едно малко число от тях аз ще запазя от меч, глад и мор, за да разказват на народите, при които ще отидат, всичките си гносоти и ще познаят, че аз съм Господ. И биде към мене слово Господне, сине човешки, хляба си яш трепет, и водата си пи с треперене и с печал. И кажи на народа на страната, тъй казва Господ Бог за жителите на Йерусалим, за Израилевата земя. Те ще едат хляба си с печал и водата си ще пият в униния, защото поради неправдата на всички, що живеят в нея, земята му ще бъде лишена от всичкото изобилие, и ще бъдат разорени населените градове, и земята ще стане пуста, и ще познаете, че аз съм Господ. И биде към мене слово Господне, сине човешки, каква е тая поговорка у вас в Израилевата земя? Много дни ще минат, и всяко пророческо видение ще изчезне. Затова кажи им, тъй казва Господ Бог, ще унищожа тая поговорка. И не ще употребяват вече такава поговорка у Израиля, но, кажи им, близки са дните и изпълнението на всяко пророческо видение, защото вече не ще остане напусто никое пророческо видение и ни едно предвестие не ще бъде лъжливо в дома Израилев, защото аз, Господ, аз говоря
И думата, която аз говоря, ще се изпълни и не ще бъде отложена. Във ваши дни, доме размирен, изрекох дума и ще я изпълня, казва Господ Бог. И биде към мене слово Господне, сине човешки, ето думът Израилев казва, пророческото видение, което той видя, ще се сбъдне след много дни, и той пророкува за далечни времена. Затова кажи им, тъй казва Господ Бог, ни една моя дума вече не ще бъде отсрочена, но думата, която аз кажа, ще се сбъдне, казва Господ Бог. Глава 13. И биде към мене слово Господне, сине човешки, изречи пророчество против Израилевите пророци, които пророкуват, и кажи на уния, които пророкуват от свое сърце, чуйте словото Господне. Тъй казва Господ Бог, горко на безумните пророци, които се водят от свой дух и нищо не са видели. Твоите пророци, Израилю, са като лисици в развалини. В проломи вие не влизате и не ограждате със стена дома Израилев, за да стои твърдо в битка в деня Господен. Те виждат суета и предсказват лъжа, думайки, Господ каза, а Господ не ги е изпратил и дават надежда, че словото ще се сбъдне. Не суетно ли видение видяхте вие? И не лъжливо ли предвестие изричате, думайки, Господ каза? Пък аз не съм казвал. Затова тъй казва Господ Бог, понеже говорите суета и виждате във виденията лъжа, аз съм против вас, казва Господ Бог. И ще бъде ръката ми против тия пророци, които виждат суета и предсказват лъжа. В съвета на моя народ те не ще бъдат, в списъка на дома Израилев не ще бъдат вписани, и в земята Израилева не ще влязат и ще познаете, че аз съм Господ Бог. Задето въвеждат моя народ в заблуда, думайки мир, а пък мир няма, и когато той гради стена, те я скал мажат. Кажи на тия, които мажат стената скал, че тя ще падне, ще ливне проливен дъжд, и ти, каменна градушко, ще удариш и силен вятър ще я разкъса, и ето стената ще падне. Тогава не ще ли ви кажат, де е мазилката, с която мазахте? Затова тъй казва Господ Бог, ще пусна силен вятър в гнева си, и ще ливне проливен дъжд в яростта ми, и каменна градушка в яда ми за изтреба. Ще срутя стената, която мажехте скал, и ще я хвърля на земята, ще се открие основата й и ще падне, а вие заедно с нея ще загинете, и ще познаете, че аз съм Господ. И ще излея яростта си върху стената, и върху уния, които я мажат скал, и ще ви кажа, няма стена, и няма уния, които я мажеха. Пророците Израилеви, които пророкуваха на Йерусалим и му възвестяваха мирни видения, когато мир няма, казва Господ Бог, а ти, сине човешки, обърни лицето си към дъщерите на твоя народ, които пророкуват от свое сърце, изречи против тях пророчество и кажи, тъй казва Господ Бог, горко на уния, които пришиват магийски кисейки под мишниците си и правят покривала на глава за всеки ръст, души да ловят. Нима, като улавяте душите на моя народ, вие ще спасите вашите души и ме безчестите пред моя народ за шепе чимик и за късове хляб, умъртвявайки души, които не трябва да умират и оставяйки да живеят души, които не трябва да живеят, като лъжите народа, който слуша лъжа. Затова тъй казва Господ Бог, ето, аз съм против вашите магийски кесийки, с които там ловите души като птички, и ще ги изтръгна изпод мишниците ви, и ще пусна на свобода душите, които вие ловите като птички. Ще раздера вашите покривала, и ще избавя народа си от ръцете ви. Те не ще бъдат вече плячка във ваши ръце, и ще познаете, че аз съм Господ. Задето с лъжа разтъжвате сърцето на праведника, което аз не исках да разтъжвам, и поддържате ръцете на беззаконника, та той да се не обърне от порочния си път и да не запази живота си. Затова вече не ще имате суетни видения и занапред не ще предугаждате, и аз ще избавя моя народ от ваши ръце и ще познаете, че аз съм Господ. Глава 14. И дойдоха при мене неколцина Израилеви старейшини и седнаха пред лицето ми, и биде към мене слово Господне. Сине човешки, тия люди допуснаха своите идоли в сърцето си
и поставиха съблазънта на своето нечестие пред лицето си, мога ли аз да им отговарям? Затова говори с тях и кажи им. Тъй казва Господ Бог, ако някой от дома Израилев допусне своите идоли в сърцето си и постави съблазънта на своето нечестие пред лицето си и дойде при пророка, то аз, Господ, мога ли при многото му идоли да му дам отговор? Нека думата Израилев проумее в сърцето си, че те всички със своите идоли станаха чужди за мене. Затова кажи на дома Израилев, тъй казва Господ Бог, обърнете се и отвърнете се от вашите идоли и от всички ваши гносоти отвърнете лицето си, защото ако някой от дома Израилев и от пришълците, които живеят у Израиля, се отметне от мене и допусне своите идоли в сърцето си и постави съблазънта на своето нечестие пред лицето си и дойде при пророка да ме попита чрез него, то аз, Господ, ще му дам ли отговор от себе си? Аз ще обърна лицето си против този човек, ще го съкруша за личба и приказ и ще го премахне из моя народ и ще познаете, че аз съм Господ. Ако пък пророк допусне да се измами и каже дума тъй, като че ли аз, Господ, съм научил този пророк, то аз ще простра против него моята ръка и ще го премахне из моя народ Израиля. И ще понесат вината за беззаконието си, каквато е вината на запитвача, такава ще бъде и вината на пророка, та занапред думът Израилев да не се отклонява от мене и вече да не оскверняват себе си и всякакви свои беззакония, а да бъдат мой народ и аз да бъда техен Бог, казва Господ Бог. И биде към мене слово Господне, сине човешки, ако някоя земя съгрешеше пред мене, като вероломно отстъпеше от мене, и аз прострях върху нея ръката си, унищожах у нея хлебната подпора, пратех върху нея глад и почнах да погубвам по нея люди и добитък, и ако се намериха в нея тия трима мъже, Ной, Даниил и Йов, то те със своята праведност биха спасили само своите души, казва Господ Бог. Или ако пратех върху тая земя люти зверове, които биха я осиротили, и тя поради зверовете станеше пуста и непроходна, то тия трима мъже сред нея, жив съм аз, казва Господ Бог, не биха спасители, ни на синове, ни на дъщери, а те, само те биха се спасили, земята пак би станала пустиня. Или ако напратих върху тая земя меч и кажех, мечо, мини през земята, и почнеше да изтребе по нея люди и добитък, то тия трима мъже сред нея, жив съм аз, казва Господ Бог, не биха спасили ни синове, ни дъщери, а само те биха се спасили. Или ако напратех върху тая земя мор и излеях върху нея яростта си в кръвопролитие, за да изтребе в нея люди и добитък, то Ной, Даниил и Йов сред нея, жив съм аз, казва Господ Бог, не биха спасили ни синове, ни дъщери, със своята праведност, те биха спасили само своите души, защото, тъй казва Господ Бог, ако и четирите мои тежки порази, меч и глад, люти зверове и мор пратя върху Йерусалим, за да изтребят в него люди и добитък, и тогава ще остане в него остатък, синове и дъщери, които ще бъдат изведени оттам, ето те ще дойдат при вас, и вие ще видите поведението им и делата им, и ще се утешите за онова бедствие, що съм напратил върху Йерусалим, за всичко, що съм напратил върху него. Те ще ви утешат, кога видите поведението им и делата им, и ще познаете, че аз не напразно съм извършил всичко онова, що извърших в него, казва Господ Бог. Глава 15. И биде към мене слово Господне. Сине човешки, кое предимство има дървото на лозата пред всяко друго дърво? И пръчките на лозата пред дърветата в гората, взимат ли от него къс за някое изделие? Взимат ли от него поне за клечка да окачват на нея някоя вещ? Ето, хвърлят го в огъня да изгори, двата му края огън пояда и обгаря средата му, става ли то за някакво изделие? И когато то беше цяло, не ставаше за никакво изделие. Още повече, когато огънът го пояди и го обгоря, става ли то за някакво изделие? Затова тъй казва Господ Бог, както лозовото дърво между горските дървета предадох на огън, за да изгори,
тъй нему ще предам и Йерусалимските жители. И ще обърна лицето си против тях. И с един огън ще излязат, и друг огън ще ги погълне. И ще познаете, че аз съм Господ, кога обърна против тях лицето си. И ще направя тая земя пустиня, задето те вероломно постъпваха, казва Господ Бог. Глава 16. И биде към мене слово Господне. Сине човешки, изкажи на Йерусалим неговите гнусоти. И речи, тъй казва Господ Бог на дъщерята Йерусалимова. Твоят корен и твоята родина е в Ханаанската земя. Баща ти е Аморец и майка ти Хетеянка. При твоето рождение, в деня, когато ти се роди, пъпът ти ни отрязаха, с водата ни умиха за очистене, със сол те ни посолиха и с пелини ни повиха. Ничи око не се смири над тебе, да от милост към тебе да ти направят нещо от това, но те изхвърлиха на полето от презрение към живота ти в деня на твоето раждане. И минавах аз покрай тебе, и ти видях захвърлена да те тъпчат в кръвта ти, и ти казах, в кръвта си живей. Тъй ти казах аз, в кръвта си живей. Размножих те като полските растения. Ти порасна, стана голяма и достигна превъзходна красота. Твоите гърди се надигнаха и косата ти порасна, но ти беше гола и непокрита. И минавах аз покрай тебе и ти видях. И ето, това беше времето ти, време за любов. И прострях полите на дрехите си върху тебе и покрих твоята голота. И заклех ти се, и встъпих в съюз с тебе, казва Господ Бог, и ти стана моя. Умих те с вода, измих от тебе кръвта ти, и те селей помазах. Облякох ти паструшити дрехи, и те обух червени сандали. Опасах те с висон, и те покрих със свилено покривало. Окачих те с накит, и турих на ръцете ти гривни, и на шията ти огърлие. И турих пръстен на носа ти, обеци на ушите ти, и на главата ти прекрасен венец. Тъй се гиздеше ти със злато и сребро, и дрехата ти беше висон, свила и паструшита тъкан, хранеше се ти с хляб, от най-добро пшенично брашно, смети и дървено масло, и беше извънредно красива, и достигна царствено величие. И разнесе се славата ти между народите, поради твоята красота, защото тя беше в пълно съвършенство, при този великолепен накит, с който аз те накитих, казва Господ Бог. Но ти се довери на красотата си и, ползвайки се от славата си, почна да блудстваш и живееше безпътно с всеки минувач, като му се отдаваше. И взе от дрехите си и си направи шарени оброчища и блудства на тях, както никога не ще се случи и не ще бъде. И взе своите накити от мое злато и от мое сребро, които аз ти дадох, и си направи мъжки образи и блудства с тях. И взе своите паструшити дрехи, облече ги с тях, и тури пред тях мое елей, мое тамян, и мое хляб, който ти давах, пшеничното брашно, елея и меда, с който аз те храних, ти ги туреше пред тях в приятно благоухание. И това стана, казва Господ Бог. И взе синовете си и дъщерите си, които ти ми роди, и ги принасяше жертва, за да бъдат погълнати. Малко ли ти блудства? Но ти и моите синове колеше и им ги даваше, прекарвайки ги през огън. И при всички твои гнусоти и твои блудствания, ти не си спомни за дните на твоята младост, когато беше гола и непокрита и хвърлена да бъдеш тъпкана в кръвта си. И след всички тия злодеяния, горкоти, казва Господ Бог, ти си построи блудилища и се направи на всяка стъгда оброчища. В началото на всеки път си направи оброчища, позореше красотата си и размяташе нозете си за всеки минувач и умножи своите блудствания. Блудства с египетските синове, с твоите съседи, люде снажни, умножаваше блудстванията си и ме разгневяваше. И ето, аз прострях върху тебе ръката си, умалих назначеното за тебе и те предадох на произвола на дъщерите филистимски, които те мразиха и които се засрамиха от твоето срамно поведение. Ти блудства със синовете на Асур и не се насити. Блудства с тях, но с това не се задоволи. Ти умножи блудстванията си в Ханаанската земя до Халдея, но и с това се не задоволи. Колко изнорено трябва да е сърцето ти, казва Господ Бог,
когато ти всичко това върши като необуздана блудница, когато ти строи блудилища в началото на всеки път и си прави оброчища на всяка стъгда, ти беше не като блудница, защото отхвърляше подаръци, но като прелюбодейна жена, която вместо своя мъж прибира чужди. На всички блудници дават подаръци, а ти сама дава подаръци на всичките си любовници и ги подкупва, та да дохожат при тебе от всички страни, за да блудстват с тебе. От тебе в твоите блудствания ставаше обратно на това, което става с жени. Не към тебе припкаха, а ти даваше подаръци, пък на тебе не даваха подаръци и затова ти постъпваше обратно на другите. Затова и слушай, блуднице, словото Господне. Тъй казва Господ Бог, задето тъй пръска парите си и в твоите блудствания биваше разкривана твоята голота пред твоите любовници и пред всички твои гнусни идоли и за кръвта на твоите синове, които ти им даваше, затова ето, аз ще събера всички твои любовници, с които ти се наслаждава и които ти люби, с всички уния, които мрази, и ще ги събера отвред против тебе и ще разкрия пред тях твоята голота и ще видят всичкият ти срам. Аз ще те съдя, както съдят прелюбодейки и уния, които кръв проливат, и ще те предам на кървава ярост и ревност. Ще те предам в ръцете им, и те ще разрушат твоите блудилища, и ще разхвърлят твоите оброчища, ще свлекат от тебе твоите дрехи, ще вземат твоите накити, и ще те оставят гола и непокрита. Ще свикат против тебе събрание, ще те убият с камъни, и ще те разсекат с мечовете си. Ще изгорят с огън твоите къщи и ще извършат над тебе съд пред очите на много жени и ще туре край на твоето блудство и не ще даваш вече подаръци. Ще отоля на тебе моя гняв и ще отстъпи от тебе моето негодование. Ще се успокоя и вече не ще се гневя. Задето не спомни дните на младостта си и с всичко това ме дразни. Ето и аз ще обърна поведението ти върху твоята глава, казва Господ Бог, за да не се предаваш вече на разврат след всички твои гнусоти. Ето, всеки, който говори с притчи, може да каже за тебе, каквато майката, такава и дъщерята. Ти си дъщеря като майка си, която е оставила мъжа си и децата си, и ти си сестра като сестрите си, които са оставили мъжете си и децата си. Вашата майка е хетеянка, а баща ви амореец. Твоя пък по-голяма сестра е Самария, която с дъщерите си живее наляво от тебе, и по-малка твоя сестра, която живее надясно от тебе, е Содома с дъщерите си, но ти и по техните пътища не ходи, и по техните гнусоти не постъпва, това бе малко. Ти постъпваше по-развратно от тях, във всички твои пътища. Жив съм аз, казва Господ Бог, дори Содома, сестра ти и дъщерите ти не вършиха това, що ти върши и твоите дъщери. Ето в какво се състоеше беззаконието на сестра ти Содома и на дъщерите ти, в гордост, пресищане, празност, и тя не подкрепеше ръката на сиромах и нужделив. И възгродяха се те, и вършиха гнусоти пред моето лице, и като видях това, аз ги отхвърлих. Самария и половината от твоите грехове не извърши, ти ги надмина с твоите гнусоти, и чрез твоите мръсоти, които извърши, твоите сестри се оказаха по-прави от тебе. Носи тогава срама си и ти, която осъждаше сестрите си, според твоите грехове, с които ти опозори себе си и повече от тях, те са по-прави от тебе. Черви се тогава от срам и ти, и носи срама си, като тъй оправда сестрите си. Но аз ще върна пленниците им, пленниците на Содома, и на дъщерите и пленниците на Самария, и на дъщерите и и твоите в плен пленени между тях, за да носиш срама си и да се срамуваш от всичко това, що върши, като им бъдеш утеха. И твоите сестри Содома и дъщерите ще се върнат в предишното си състояние, също Самария и дъщерите ще се върнат в предишното си състояние, и ти и твоите дъщери ще се върнете в предишното си състояние. За сестра ти Содома и помен няма в устата ти в дните на твоята гордост, докле още не беше открито твоето нечестие, както във времето, когато ти беше посрамена от сирийските дъщери и от всички, които я окръжаваха, от филистимските дъщери, които гледаха на тебе отвред с презрение.
поради твой разврат и поради твоите гнусоти ти търпиш, казва Господ. Защото тъй казва Господ Бог. Аз ще постъпя с тебе, както постъпи ти, както презря клетвата, нарушавайки съюза. Но аз ще си спомня моя съюз с тебе, в дните на твоята младост, и ще възстановя с тебе вечен съюз. И ти ще си спомниш за твоите пътища, и ще те е срам, кога почнеш да приемаш сестрите си, по-големите от тебе, както и по-малките от тебе, и кога почна да ти ги давам за дъщери, но не от твоя съюз. Аз ще възстановя моя съюз с тебе и ще познаеш, че аз съм Господ, за да помниш и да се срамуваш и занапред да не можеш да отвориш от срам и уста, кога ти просте всичко, що ти върши, казва Господ Бог. Глава 17. И биде към мене слово Господне, сине човешки, предложи гатанка и кажи притча в дома Израилев. Кажи, тъй казва Господ Бог, голям орел с големи крила, с дълги пера бухлест, пъстър, прилетя на Ливан и отне върха на един кедър. Откърши най-горни от младите му клончета, донесе го в Ханаанската земя и го тури в града на търговците. Взе от семето на тая земя, посяга го в годна земя и го постави до голяма вода, както съдят върба. И той израсна и стана лоза, широка, ниска на ръст, чието пръчки се навеждаха към нея, и корените й бяха под нея, и стана лоза, и пусна филизи, и даде пръчки. И още имаше друг орел с големи крила и бухлест, и ето тая лоза се провлече към него с корените си, и простря към него пръчките си, за да я полива из браздите на разсадника си. Тя биде посадена на добра земя, при голяма вода, тъй, че можа да пуска пръчки и да дава плод, да стане великолепна лоза. Кажи, тъй казва Господ Бог, ще успее ли тя? Не ще ли изтръгнат корените й? Не ще ли изпокъсат плодовете й, тъй, че тя да изсъхне? Всички млади пръчки, израсли от нея, ще изсъхнат. И не с голяма сила, и не с много люде ще изтръгнат с корените й. И ето, макар да е посадена, но ще успее ли тя? Не ще ли изсъхне тя, що ме лъхне източен вятър? Ще изсъхне тя в лихите, дето израсла. И биде към мене слово Господне, кажи на размирния дом, нима не знаете, що значи това, кажи. Ето, дойде вавилонския цар в Ярусалим, хвана царе му и князете му и ги отведе при себе си във Вавилон. И хвана други го от царския род, сключи с него съюз и го обвърза с клетва, като взе със себе си силните на тая страна, за да бъде покорно царството, да не може да се повдигне, за да се пази съюзът и да стои твърдо. Но той се отметна от него, като прати свои пратеници в Египет, за да му дадат кон и много люде. Ще успее ли той? Ще оцелее ли този, който върши това? Той наруши съюза и ще оцелее ли? Жив съм аз, казва Господ Бог, в пребивалището на царя, който го постави за цар, и комуто дадената клетва той презря и наруши съюза си с него, той ще умре у него във Вавилон. С голямата сила и с многобройния народ, фараонът нищо не ще направи за него в тая война, когато бъде насипан обкопът и бъдат съградени обсадните кули за гибел на много души. Той презря клетвата, за да наруши съюза, и ето подаде ръката си и извърши всичко това, той не ще оцелее. Затова тъй казва Господ Бог, жив съм аз, моята клетва, която той презря, и моя съюз, който той наруши, аз ще обърна върху главата му. Ще хвърля върху него моята мрежа и ще бъде хванат в моите примки. Ще го доведа във Вавилон и там ще се съди с него за вероломството му против мене. А всичките му бежанци от всичките му полкове ще паднат от меч, а останалите ще бъдат разпиляни по всички ветрове и ще познаете, че аз, Господ, съм казал това. Тъй казва Господ Бог, и ще взема от върха на висок кедър и ще посадя, от най-горните му клони ще откъсна нежно клонче и ще го посадя на висока и величествена планина. На високата Израилева планина ще го посадя, и то ще пусне клони, ще даде плод и ще стане величествен кедър, и ще обитават под него всякакви птици, всякакви пернати ще обитават под сянката на клоните му, и ще познаят всички полски дървета, че аз, Господ, високо дърво снишавам,
ниско дърво издигам, зелено дърво изсушавам, а сухо дърво раззеленявам. Аз, Господ, казах и ще направя. Глава 18. И биде към мене слово Господне. Защо употребявате в Израилевата земя тая пословица, думайки? Бащите ядоха кисело грозде, на децата зъбите скоминясаха. Жив съм аз, казва Господ Бог. Занапред не ще говорят тая пословица в Израиля. Защото, ето, всички души са мои, както душата на бащата, та и душата на сина са мои. Която душа греши, тя ще умре. Ако някой е праведен и върши съд и правда, по планините жертвено не еде и към идолите на дома Израилев не обръща очи, жената на ближния си не осквернява и до жена си, кога се очисти от своята нечистота, не се приближава, никого не притеснява, на длъжник връща залога му и грабежи не върши, хляба си дава на гладния и голи облича с дреха, подлихва не дава и лихва не взима, въздържа ръката си от неправда и извършва праведен съд между човек с човек, постъпя според моите заповеди и пази искрено моите наредби, то той е праведник, той без друго ще бъде жив, казва Господ Бог. Но ако му се е родил син разбойник, който пролива кръв и върши какво и да било от всичко това, което той сам никак не е вършил, и по планини еде жертвено, и жената на ближни си осквернява, беден и сиромах притеснява, отнима на сила, залог не връща, и към идоли обръща очи, върши гносота, дава под лихва и взима лихва, ще бъде ли той жив? Не, той не ще бъде жив. Който върши всички такива гносотии, той без друго ще умре, кръвта му ще бъде върху него. Но ако някому се родил син, който виждайки всички грехове на баща си, каквито той върши, вижда и не върши подобни работи, по планини жертвено не еде, към идолите на дома Израилев не обръща очи, жената на ближни си не осквернява, и човек не притеснява, залог не взима и насила не отнима, хляба си дава на гладен и гол с дреха облича, върху беден ръка не дига, връхнини и лихви не взима, изпълнява моите повели и постъпва по моите заповеди, той не ще умре заради беззаконието на баща си, той ще бъде жив. А баща му, понеже жестоко притеснявал, брата ограбвал и вършил недобро сред народа си, ето той ще умре поради своето беззаконие. Вие казвате, защо пък синът не носи вината на баща си? Защото синът постъпва законно и праведно, пази всички мои наредби и ги изпълнява, той ще бъде жив. Душа, която се грешава, ще умре. Син не ще понесе вината на баща си, и баща не ще понесе вината на сина си. Правдата на праведния при него си и остава, и беззаконието на беззаконния при него си и остава. И беззаконник, ако се обърне от всички свои грехове, каквито е вършил, ако пази всички мои устави и постъпва законно и праведно, ще бъде жив, не ще умре. Всички негови престъпления, каквито е вършил, не ще му се спомнят. Своята правда, която ще върши, той ще бъде жив. Нима аз искам смъртта на беззаконника, казва Господ Бог. Нали това искам? Той да се обърне от пътищата си и да бъде жив. И праведник, ако отстъпи от своята правда и постъпва неправедно, ако върши всички свои гносоти, що върши беззаконник, ще бъде ли жив? Всички негови добри дела, каквито е вършил, не ще бъдат спомнени поради беззаконието си, що е вършил, и поради греховете си, с които е грешил, той ще умре. Но вие казвате, не е прав пътят Господен. Послушайте, дом Израилев, моят ли път не е прав? Не са ли вашите пътища неправи? Ако праведник отстъпва от правдата си и върши беззаконие и затова умира, той умира поради беззаконието, що е извършил. И беззаконник, ако се обръща от беззаконието си, що е вършил, и извършва съд и правда, ще върне душата си към живот, защото той е видял и се отвърнал от всички свои престъпления, каквито е вършил, той ще бъде жив, не ще умре. А думата Израилев казва, не е прав пътят Господен, моите ли пътища са неправи, доме Израилев, не са ли вашите пътища неправи? Затова аз ще ви съдя, доме Израилев, всеки го според неговите пътища, казва Господ Бог. Покайте се и се отвърнете от всички ваши престъпления, та нечестието ви да не бъде препънка. Отхвърлете от себе си всичките си грехове, с които сте грешили, и направете си ново сърце и нов дух. И защо да умирате, доме Израилев? Защото аз не искам смъртта на умиращия, казва Господ Бог. Но обърнете се и живейте. Глава 19. А ти подеми плач,
за Израилевите князе и кажи, каква лавица е майка ти, разположила се сред лъвове, между млади лъвове отгледа своите лъвчета, и отхрани тя едно от своите лъвчета, то стана млад лъв, и се научи плячка да лови, люде ядеше, и чуха за него народите, той биде хванат в тяхната яма, и във вериги го отведоха в земята етиопска. И след като почака и видя, че надеждата й пропадна, тя взе друго свое лъвче и го направи млад лъв. И като стана млад лъв, той почна да ходи между лъвове, и се научи плячка да лови, люде ядеше, оскверняваше вдовиците им, и градовете им опустошаваше, и запустя земята и всичките й селища от неговия рик. Тогава се подигнаха против него народите от околните области, и простряха му мрежата си, той биде хванат в тяхната яма. И туриха го в клетка, в вериги, и заведоха го при вавилонския цар, заведоха го в крепостта, за да не се чува вече по Израилевите планини гласът му. Твоята майка биде като лоза, посадена при вода, плодовите и клониста биде тя от многото вода. И имаше у нея пръчки силни за скиптри на владетели, и високо се издигна стволът и между гъстите пръчки, и изпъкваше с височината си с многото си пръчки. Но в гняв тя биде изтръгната, хвърлена наземи, и източният вятър изсуши плода й, откъснати и изсъхнали са силните й пръчки, огън ги погълна. А сега тя е присъдена в пустинята, в земя суха и жадна, и излезе огън от ствола на нейните пръчки, погълна плодовете й, и не останаха по нея силни пръчки за скиптър на владетеля. Това е жална песен и ще остане за плач. Глава 20. В седмата година, петия месец, десетия ден от месеца, дойдоха някои Израилеви старейшини да питат Господа и седнаха пред мене. И виде към мене слово Господне. Сини човешки, говори с Израилевите старейшини и им кажи. Тъй казва Господ Бог. Дошли се да ме питате. Жив съм аз, няма да ви дам отговор, казва Господ Бог. Искаш ли да се съдиш с тях? Искаш ли да се съдиш, сини човешки? Изкажи им. Гносотиите на техните бащи. И им кажи, тъй казва Господ Бог, в оня ден, в който избрах Израиля, и като подигнах ръката си, заклех се в племето на Якововия дом, открих им се в земята египетска, и като повдигнах ръка, казах им, аз съм Господ Бог ваш. В оня ден, като повдигнах ръката си, аз им се заклех да ги изведа из земята египетска, в земя, която аз за тях избрах, в която тече мед и мляко, украса на всички земи. И им казах, отхвърлете всички гносоти от вашите очи, и не се осквернявайте с египетски идоли, аз съм Господ Бог ваш. Но те се възмутиха против мене, и не щяха да ме слушат, никой не отхвърли гносотиите от очите си, и не остави египетските идоли. И аз казах, ще излея върху тях гнева си, ще изчерпя върху тях яростта си сред земята египетска. Но аз постъпих заради моето име. Да не се хули то пред народите, между които те се намираха, и пред чието очи аз им се открих, за да ги изведа из земята египетска. И аз ги изведох из земята египетска и доведох в пустинята. Дадох им моите заповеди и им обявих моите наредби, чрез които човек, като ги изпълни, ще бъде жив. Дадох им също моите съботи, за да бъдат те личба между мен и тях, да знаят, че аз съм Господ, който ги освещава. Но думата Израилев се побуни против мене в пустинята, по моите заповеди не постъпваха и отхвърлиха моите наредби, чрез които човек, като ги изпълнява, би бил жив. И моите съботи нарушаваха, и аз казах, ще излея върху тях моята ярост в пустинята, за да ги изтребя. Но аз постъпих заради моето име, за да се не хули то пред народите, пред чието очи ги изведох. Дори и като подигнах ръка против тях в пустинята, заклех се, че не ще ги въведа в земята, която бях отредил, в която тече мед и мляко, украса на всички земи, задето те отхвърлиха моите наредби, не постъпваха по моите заповеди и нарушаваха моите съботи, защото тяхното сърце теглише към идолите им. Но моето око се смили и ги не погуби, и аз ги не изтребих в пустинята. И говорих на синовете им в пустинята, не ходете по правилата на вашите бащи, не пазете уредбите им, и не се осквернявайте с техните идоли. Аз съм Господ Бог ваш. По моите заповеди постъпвайте, моите устави пазете и ги изпълнявайте. И светите мои съботи, за да бъдат личба между мен и вас, да знаете, че аз съм Господ Бог ваш. Но и синовете се побуниха против мене,
по моите заповеди не постъпваха и моите устави не пазиха, не изпълняваха това, чрез което човек, като го изпълнява, би бил жив, нарушаваха моите съботи, и аз казах, ще излея върху тях моя гняв, ще изчерпя на тях моята ярост в пустинята. Но аз отклоних ръката си и постъпих заради моето име, за да се не хули то пред народите, пред чието очи ги изведох. Също като подигнах ръката си в пустинята, аз се заклех да ги разпилея между народите и да ги развея по земите, задето те моите наредби не изпълняваха, моите заповеди отхвърлиха и нарушаваха моите съботи, а очите им се обръщаха към идолите на бащите им. И допуснах им закони, недобри и наредби, от които те не можаха да бъдат живи, и допуснах им да се осквернят със своите жертвоприношения, когато те почнаха да прекарват през огън всеки пръв плод на отробата, за да ги разоря, та да знаят, че аз съм Господ. Затова говори на дома Израилев, сине човешки, и кажи им. Тъй казва Господ Бог, ето с какво още ме хулиха вашите бащи, като постъпваха вероломно против мене. Аз ги заведох в земята, която с клетва си обещах да им дам, като подигнах ръката си, а те, щом съгледваха някой висок хълм и някое клонесто дърво, почваха да колят там жертвите си, туриха там обидните за мене свои приноси и свои благовонни кадива и извършваха там своите възлияния. И аз им говорих, каква е тая височина, дето ходите? Затова с името Бама тя се нарича и до ден днешен. Ето защо, кажи на дома Израилев, тъй казва Господ Бог, не осквернявате ли себе си по примера на бащите си и не блудствате ли подир гносотиите им, като принасяте даровите си и като прекарвате синовете си през огън, вие се осквернявате с всички ваши идоли до този ден и искате да ме питате, дома Израилев. Жив съм аз, казва Господ Бог, няма да ви дам отговор. И което ви идва на ум, никак не ще се сбъдне, вие казвате, ще служим на дърво и на камък, като езичниците, като другоземните племена. Жив съм аз, казва Господ Бог, със силна ръка и простряна мишца, изливайки ярост, ще господарувам над вас. И ще ви изведа из международите и страните, по които сте пръснати, и ще ви събера със силна ръка и с простряна мишца, изливайки ярост. И ще ви доведа в пустинята на народите, и там ще се съдя с вас лице с лице. Както аз се съдих с бащите ви в пустинята на египетската земя, тъй ще се съдя и с вас, казва Господ Бог. И ще ви прекарам под тояга, и ще ви въведа в оковите на завета, и ще удря от вас размирниците и непокорните мене, ще ги изведа из земята, дето живеят, но в Израилевата земя те не ще влязат, и ще познаете, че аз съм Господ. А вие, дома Израилев, тъй казва Господ Бог, идете всеки при идолите си и им служете, щом мене не слушате, но не осквернявайте повече святото мое име с вашите дарове и с вашите идоли, защото на моята свята планина, на високата Израилева планина, казва Господ Бог, там ще ми служи целият Израилев дом, целият, колкото е на земята, там аз с благоволение ще ги приема, и там ще поискам приносите ви и първоберките ви с всички ваши светини, ще ви приема като благовонно кадиво, когато ви изведа из международите и ви събера из страните, по които сте пръснати, и ще се светя у вас пред очите на народите. И ще познаете, че аз съм Господ, когато ви въведа в земята Израилева, в земята, за която се клех да дам на отците ви, като подигнах ръката си. И ще си спомните там, за вашите пътища и за всички ваши дела, с които сквернахте себе си, и ще се погносите от вас сами, за всички ваши злодеяния, които сте вършили. И ще познаете, че аз съм Господ, кога почна да постъпвам с вас заради моето име, не по вашите лоши пътища и вашите развратни дела, дом Израилев, казва Господ Бог. И биде към мене, слово Господне, сине човешки, обърни лицето си на пътя към юг и кажи слово против Пладне и изречи пророчество върху гората на южното поле и кажи на южната гора, чуй словото Господне, тъй казва Господ Бог, ето, аз ще запаля в тебе огън, и той ще погълне всяко зелено дърво и всяко сухо дърво в тебе. Не ще угасне буйният пламък, и той ще опали всичко от юг до север. И всяка плът ще види, че аз, Господ, го запалих, и той не ще угасне. И казах, о Господи Боже, те казват за мене, не говори ли той притчи? Глава 21.
И биде към мене слово Господне, сине човешки, обърни лицето си към Йерусалим и кажи слово против светилищата, изречи пророчество против земята Израилева. И кажи на земята Израилева, тъй казва Господ Бог, ето аз съм против тебе и ще извадя мое меч из ножницата му и ще изтребя от тебе праведен и нечестив. А за да изтребя от тебе праведен и нечестив, моят меч ще излезе из ножницата си против всяка плът от юг до север. И всяка плът ще узнае, че аз Господ съм изтегил моя меч из ножницата му, и той вече няма да се върне. Ти пък, сине човешки, стени, и съкрушавай бедрата си, и от жалост стени пред очите им. И кога те попитат, защо стенеш, кажи, от слуха, който иде, и ще се стопи всяко сърце, и всички ръце ще отмалеят, и всеки дух ще се сломи, и всички колена ще затреперят като вода. Ето това ще дойде и ще се сбъдне, казва Господ Бог. И биде към мене слово Господне, сине човешки, изречи пророчество и кажи, тъй казва Господ Бог, кажи, меч. Меч е наострен и лъснат. Наострен, за да коли повече, лъснат, за да бляска като светкавица. Да се радваме ли, че жезлът на моя син презира всяко дърво? Дадох да го лъснат, за да го взема в ръка. Вече е наточен той меч и лъснат, за да го давам в ръката на убиеца. Стени и ридай, сине човешки, защото той е против моя народ, против всички Израилеви князе. Те ще бъдат на меч предадени с моя народ. Затова бий се по бедрата, защото той е вече изпитан. И какво, ако той презира и жезъла? Той не ще устои, казва Господ Бог. Ти пък, сине човешки, пророкувай и удари ръка о ръка, и ще се удвои мечът, и ще се утруи. Мечът за поражаваните, мечът за поражение на великия, меч, който прониква във вътрешностите на техните жилища, за да се стоплят сърцата и за да бъдат повече падналите. Аз при всичките им порти ще туре страшен меч, уви, който не бляска като светкавица на острен заклане. Стъкми се, мечо, и иди надясно или наляво, на където и да се обърне лицето ти, и аз ще ръкопляскам и ще отоля моя гняв, аз Господ казах. И биде към мене слово Господне. И ти, сине човешки, представи си два пътя, по които трябва да мине мечът на Вавилонския цар, и двата трябва да излизат из една земя. И начертай ръка, начертай при разкола на пътищата за градовете. Представи си път, по който мечът да мине в Рава на Амоновите синове и в Юдея в укрепения Йерусалим. Защото Вавилонският цар се спря на разкола, при началото на двата пътя, за да гадае, потресва стрели, пита... Терафимите разглежда черен дроб. В дясната му ръка е гаданието. В Йерусалим, дето трябва да постави тарани, за да отвори уста за шеч, да издигне глас за боен вик, да докара тарани до портите, да насипе окоп, да построи обсадни кули. Той гадание се видя в очите им, лъжовно, но понеже се бяха клели с клетва, той, като си припомни тяхното вероломство, реши да го превземе. Затова те казва Господ Бог. Понеже вие сами напомните вашето беззаконие, като правите явни вашите престъпления и явявате вашите грехове в делата си, и сами напомните това, то вие ще бъдете с ръце хванати. И ти, недостойни, престъпни Израилев вожде, комуто днес дойде денят, когато на неговото нечестие ще бъде турен край, тъй казва Господ Бог, снеми от себе си короната и свали венеца. Това не ще го бъде вече. Униженото ще се въздигне, и високото ще се унизи. Ще поваля, ще поваля, ще поваля, и него не ще го има, докле не дойде оне, комуто той принадлежи, и не му ще го дам. И ти, сине човешки, изречи пророчество и кажи, тъй казва Господ Бог за Амоновите синове и за тяхната похула, и кажи, меч, меч е изваден за клане, лъснат за изтреба, за да светка като светкавица, та докато ти представят суетни видения, и лъжливо ти гадаят и тебе да тури при обезглавените нечестивци, чийто ден дойде, когато на нечестието им бъде турен край. Да го върнали в ножницата му, на мястото, дето ти си сътворен, на земята, дето ти си произлязал, ще те съдя, и ще излея върху тебе моето негодование, ще духна върху тебе с огъня на яростта си, и ще те предам в ръцете на люди свирепи, опитни в убийство. Ти ще станеш храна на огъня, твоята кръв ще остане на земята. Не ще и да си припомня за тебе, защото аз, Господ, казах това.
Глава 22. И биде към мене Слово Господне. И ти, сине човешки, искаш ли да съдиш? Да съдиш кървавия град и скажи му всички негови гносоти и кажи. Те казва Господ Бог. О, граде, който проливаш кръв след себе си, за да дойде времето ти, и който си правиш идоли, за да се оскверняваш, с кръвта, която ти си пролял, ти си обвини, и с идолите, които си направил, ти оскверни себе си, приближи дните си и достигна времето си. Затова ще те предам за присмех на народите, за поругание на всички земи. Близки и далечни твои ще се ругаят на тебе, който оскверни името си, който се прочу с буйство. Ето, началниците у Израиля, всеки според силите си, бяха от тебе кръв да проливат. От тебе баща и майка хулят, пришелец обиждат сред тебе, сирак и вдовица притесняват от тебе. Моите светини не уважаваш и моите съботи нарушаваш. От тебе има клеветници, кръв да проливат, и по планините едат от тебе идоложертвено, сред тебе вършат гносоти. От тебе откриват на баща голотата, от тебе изнасилят жена през време, кога тя се очисти от нечистотиите си. Един върши гносоти из жената на ближния си, друг оскверни снаха си, друг изнасили сестра си, дъщерята на баща си. От тебе взимат подкуп, кръв да проливат. Ти взимаш лихва и връхнина, и с насилие изнудваш облаго от ближния си. А мене забрави, казва Господ Бог. И ето аз плеснах с ръце за твоето користолюбие, което се разкрива от тебе, и за кръвнината, която се извършва сред тебе. Ще устои ли твоето сърце? Ще бъдат ли твърди твоите ръце в дните, когато ще действам против тебе? Аз, Господ, казах и ще извърша. Ще те разпилея измежду народите, ще те развея по земите и ще туре край на твоите гносоти и сред тебе. И сам ще направиш да бъдеш презран пред очите на народите и ще познаеш, че аз съм Господ. И биде към мене Слово Господне, сини човешки, думът Израилев стана у мене с гория. Те всички са калай, мед, желязо и олово в горнило, станаха като сребърна сгория. Затова, тъй казва Господ Бог, понеже всички вие станахте сгория, затова ето аз ще ви събера в Йерусалим, както в горнилото ред заедно сребро, мед, желязо, олово и калай, за да раздухат върху тях огън и разтопят, тъй в гнева си и в яроста си ще ви съборя, туря и разтопя. Ще ви събера и ще духна върху вас огъня на моето негодование, и ще се разтопите сред него. Както сребро се топи в горнило, тъй ще се разтопите и вие сред него, и ще познаете, че аз, Господ, излях яростта си върху вас. И биде към мене Слово Господне, сине човешки, кажи му, ти си земя неочистена, ненапоявана с дъжд, в гневния ден. Със заклятието на пророците и сред нея е като лъв, който рика, който разкъсва плячка. Те сяждат души, убират имоти и скъпоценности и умножават броя на вдовиците. Свещениците нарушават моя закон и оскверняват моите светини, не отделят свято от несвято и не правят разлика между чисто и нечисто. От моите съботи закриха очите си и аз съм унизен сред тях. Князете и са като вълци, които грабят плячка, проливат кръв, погубват души, за да придобият корист. А пророците и всичко замазват скал, виждат суетното и предсказват им лъжливото, думайки, тъй казва Господ Бог, когато Господ не е говорил. А в народа си се огнетяват един друг, грабят и притесняват беден и сиромах и несправедливо огнетяват пришалец. Аз дерих от тях човек, който да тури стена и да застане пред мене в пролома заради тая земя, за да я не погубя, но не намерих. И тъй ще излея върху тях моето негодование, с огъня на моята ярост ще ги изтребя, поведението им ще обърна върху главата им, казва Господ Бог. Глава 23. И биде към мене Слово Господне, сини човешки, имаш две жени, дъщери на една майка, и блудстваха в Египет, блудстваха на младини, там измачкаха гърдите им и там изгнетиха девствените им ненки. Имената им на голямата Охола, а на сестра й Охолива, и те бяха мои, и раждаха синове и дъщери, и Охола се наричаше Самария, а Охолива Йерусалим. И почна Охола да ми изневерява,
и се пристрасти към любовниците си, към асирийци, към съседите си, към уния, които се обличаха с дрехи, яхонтов цвят, към областни началници и градски управители, към всички хубави момци и конници, които яздат на кон, и живеше безпътно с всички отбор синове на Асура, и оскверняваше себе си с всички идоли на всекиго, към когото се пристрастеше. Не приставаше да блудства и с египтяни, защото те спаха с нея в младостта й, и мачкаха девствените й ненки, и изливаха върху нея своята поход. Затуй и аз се предадох в ръцете на любовниците й, в ръцете на асуровите синове, към които тя се пристрасти. Те откриха голотата й, взеха синовете и дъщерите, а не убиха с меч. И тя стана за позор между жените, когато изпълниха върху нея присъдата. Сестра й Охолива видя това и още по-развратна биде в любовта си, и блудството й надмина блудството на сестра й. Тя се пристрасти към асуровите синове, към областни началници и градски управители, нейни съседи, богато облечени, към конници, които яздят на коне, към всички отбор момци. И аз видях, че тя се оскверни и че двете вървят по един път. Но тая още умножи блудстванията си, защото като видя издълбани на стената мъже, нарисувани с боя изображени на халдейци, които бяха с пояс опасани през кръста, и с богати на глава превръзки, които изглеждаха на военачалници, прилични на вавилонски синове, чието отечество е халдейската земя, тя се влюби в тях от един поглед на очите си и прати при тях в Халдея пратеници. И вавилонските синове дойдоха при нея на любовното легло и я оскверниха със своето блудстване, и чрез тях тя се оскверни, и душата й се отвърна от тях. Когато пък тя явно се предаде на своите блудствания и откри голотата си, тогава от нея се отвърна и моята душа, както се отвърна душата ми от сестра й. И тя умножаваше своите блудствания, спомняйки дните на младостта си, когато блудстваше в египетската земя, и се пристрасти към своите любовници, чиято плът е плът оселска и похота като у жребци. Тъй ти си припомни разпътството на твоята младост, когато египтяни стискаха твоите ненки заради твоите девствени гърди. Заради той, Охоливо, тъй казва Господ Бог, ето аз ще възбудя против тебе твоите любовници, от които се отвърна душата ти, и ще ги доведа против тебе от всички страни. Синовете на Вавилон и всички халдейци от Пехот, от Шоа и Коа, и с тях всички асурови синове, хубави момци, областни началници и градски управители, сановници и именити, всички изкусни ездачи, и ще дойдат против тебе с оръжие, с коне, с колесници и с много народ, и ще те обсъдят отвред с ризници, с щитове и в шлемове, и ще те предам тям на съд, и ще те съдят със свой съд. И ще обърна моята ревност против тебе, и ще постъпят с тебе яростно, ще ти отрежат носа и ушите, а каквото ти остане, ще падне от меч, ще вземат твоите синове и твоите дъщери, а каквото ти остане, огън ще погълне, ще ти съблекат твоите дрехи и ще вземат твоите накити, и ще туре край на твоето разпътство и на твоето блудстване, пренесено из египетската земя, и не ще обръщаш към тях очите си, и за Египет не ще си вече спомниш, защото тъй казва Господ Бог, ето аз те предавам в ръцете на уния, които ти намрази, в ръцете на уния, от които се отвърна душата ти, и ще постъпят с тебе жестоко, ще ти вземат всичко спечелено с труд, ще ти оставят гола и непокрита, и ще бъде открита твоята срамна голота, твоето разпътство и твоето блудстване. Това ще стане с тебе поради твоето блудстване с народите, с чието идоли ти си оскверни. Ти ходи по пътя на сестра си, за това и ще ти дам в ръка нейната чаша. Тъй казва Господ Бог, ти ще пиеш дълбоката и широката чаша на сестра си и ще се изложиш на присмех и позор поради голямата й вместимост. С пиянство и тъга ще бъдеш изпълнена от чашата на ужас и опустошението чаша на сестра ти Самария, и ще я изпиеш и пресушиш, черепите й ще оближеш и гърдите си ще разкъсаш, защото аз рекох това, казва Господ Бог. Затова тъй казва Господ Бог, понеже ти ме забрави и си отвърна от мене, той и търпи заради своето беззаконие и заради своето блудстване, и каза ми Господ, сине човешки, искаш ли да съдиш Охола и Охолива? Искажи им техните гносотии.
защото те прелюбодействаха, и кръв има по ръцете им, и със своите идоли прелюбодействаха, и синовете си, които ми родиха, чрез огън прекарваха тям за храна. Ето какво още ми те правиха. Скверняха светилището ми в същия ден и нарушаваха съботите ми, защото когато те колиха децата си за своите идоли, в същия ден дохождаха в светилището ми, за да го сквернят. Ето как постъпваха те в моя дом. Освен това пращаха за люди, които идеха отдалеч, при тях пращаха пратеници, и ето те дохождаха, и ти за тях се измиваше, враносваше очите си и снаките си накичваше, и сядаше на великолепно легло, пред което се нарежеше маса, и на нея туреше моите благовонни кадива и моя елей. И чуваше се гласът на народа, който ликуваше у нея, и при людите от народната тълпа въвеждаха пияници из пустинята, и те туриха на ръцете им гривни и на главите им гиздави венци. Тогава казах аз за остарялата в прелюбодейство, сега ще се свършат блудстванията и заедно с нея. Но дохождаха при нея, както дохождаха при жена блудница, тъй дохождаха при Охола и Охолива, при тия разпъстващи жени. Но праведни мъже ще ги съдят, те ще ги съдят със съд на прелюбодейки и със съд на кръвопроливачки, защото те са прелюбодейки. И тям по ръцете има кръв. Защото те, казва Господ Бог, да се свика против тях събрание и да ги предадат на озлобление и грабеж. И събранието ще ги избие с камъни и ще ги изпосече с мечовете си, ще убие синовете им и дъщерите им и с огън ще изгори къщите им. Тъй ще туре край на разпътството в тая земя и всички жени ще вземат урок и не ще вършат като вас срамотни работи. И ще стоварят върху ви вашето разпътство, и ще претърпите наказание за греховете с вашите идоли, и ще познаете, че аз съм Господ Бог. Глава 24. И биде към мене слово Господне в деветата година, десетия месец, в десетия ден на месеца. Сине човешки, запиши си името на тоя ден, на тоя същи ден, в тоя същи ден, Вавилонският цар ще настъпи против Йерусалим. И изречи против размирния дом, притча и кажи им. Тъй казва Господ Бог, тури котел, тури и налей в него вода, тури в него късове месо, всички най-добри късове, бедра и плешки и напълни с отбор кости. Вземи отбор овци и наклади по тях кости и вари, докато и костите се разварят в него. Затова тъй казва Господ Бог, горко на кървавия град, горко на котела, в който има бигор, и от който бигурът му не се махва, къс по къс го изхвърляйте из него, без да избирате по жребие, защото кръвта му е сред него. Той я остави на гола скала, не върху земята я пролива, дето би могла да се покрие с прах, за да възбуде гняв за извършване от мъщението. Аз оставих кръвта му на голата скала, за да се не укрие тя. Затова тъй казва Господ Бог, горко на кървавия град, и аз ще наклада голям огън. Притури дърва, разпали огън, развари месото, нека всичко се сгъсти и костите да се изгорят. И кога котелът остане празен, тури го върху въглищата да се нагорещи и да се нажежи метта му, и нечистотата му да се стопи в него и всичкият му бигор да изчезне. Трудът ще бъде тежък, но многото му бигор не ще се махне от него и в огъня бигорът му ще остане на него. В твоята нечистота има такава гносотия, че колкото и да те чистя, ти все си нечист. От твоята нечистота ти и занапред не ще се очистиш, докле не отоле върху тебе яростта си. Аз, Господ, аз говоря, това ще дойде и аз ще го извърша, не ще отменя, не ще пощадя и не ще се смиля. Според твоите пътища и според твоите дела ще те съдя, казва Господ Бог. И биде към мене слово Господне, сине човешки, ето аз чрез пораза ще ти взема утехата на твоите очи, но ти не тъжи и не плачи и сълзи не проливай. Въздишай мълчаливо, не оплаквай умрелите, не си връзвай превръзка и обувай нозете си с твоите обуща, брадата си не закривай и хляб от чужди не яш. И след като сутринта говорих на народа, вечерта умря жена ми и на другия ден направих тъй, както ми биде заповядано. И каза ми народът, няма ли да ни кажеш какво значение има за нас това, що вършиш? И отговорих им, към мене биде слово Господне. Кажи ли дума Израилев, тъй казва Господ Бог, ето, аз ще отдам на поругание моето светилище, опора на силата ви, утеха на очите ви и радост на душите ви.
а вашите синове и вашите дъщери, които оставихте, ще паднат от меч. И вие ще вършите същото, що върших аз. Брадата не ще закривате и хляб от чужди не ще едете, и превръзките ви ще бъдат на главите ви, обущата ви на нозете ви. Не ще тъжите и плачете, а ще чезнете от вашите грехове и ще въздишете един пред други. И ще ви бъде Езекиил личба. Всичко, що той е вършил, и вие ще вършите, и кога се сбъдне това, ще познаете, че аз съм Господ Бог. А колкото за тебе, сине човешки, то в оне ден, кога взема от тях украсата на славата им, утехата на очите им и радостта на душите им, синовете им и дъщерите им, в оне ден ще дойде при тебе Спасителят, за да те извести в ушите. В оне ден, при тоя спасилия се, ще се отворят устата ти, и ти ще говориш, и не ще бъдеш вече безмълвен, и ще бъдеш тям личба, и ще познаят, че аз съм Господ. Глава 25. И биде към мене слово Господне. Сине човешки, обърни лицето си към Амоновите синове, и изречи против тях пророчество, и кажи на синовете Амонови, чуйте словото на Господа Бога, тъй казва Господ Бог, задето за моето светилище, казват охо-хо, охо-хо, понеже то е поругано и за Израилевата земя, понеже тя е опустошена, и за дома Юдин, понеже те в плен отидоха. Затова ето, аз ще ти дам наследие на синовете на изток, и ще построят от тебе кошарите си, ще разпънат от тебе шатрите си, ще едат плодовете ти и ще пият млякото ти. Ще направя Рава обор за камили, и Амоновите синове овчари, и ще познаете, че аз съм Господ. Защото тъй казва Господ Бог, задето ти ръкопляска и трупа с нога, и с всичко презрение към земята Израилева ти се душевно радва, затова ето ще простра ръката си против тебе, и ще те предам, да те разграбят народите, ще те изтребя из числото на народите, и ще те излича из числото на земите, ще те съкруша, и ще познаеш, че аз съм Господ. Тъй казва Господ Бог, задето Моав и Сеир казват, ето и Юдиния дом е като всички народи, ето аз начевеки от градовете, от всичките му погранични градове, украса на земята от Бет и Ешимот, Ваалмеон и Кириатаим, ще открия хълбука на Моава за синовете на изток и ще им го дам за наследие, заедно с Амоновите синове, та Амоновите синове да се не споменуват вече сред народите. И над Моав ще произведа съд и ще познаят, че аз съм Господ. Тъй казва Господ Бог, задето е дом, жестоко отмъщаваше на дома Юдин и тежко се греши, като си тям отмъщаваше. Тъй казва Господ Бог, ще простра ръката си против Едом, ще изтребя у него люде и добитък и ще го направя пустиня от Теман до Дедан, всеки от мех ще падне. И ще си отмъстя над Едом, чрез ръката на моя народ Израиля, и те ще действат в Идумея по моя гняв и по моето негодование, и ще познаят моето отмъщение, казва Господ Бог. Тъй казва Господ Бог, задето филистимци постъпиха отмъстително и отмъщаваха с презрение в душа загибел, с вечна омраза. Тъй казва Господ Бог, ето ще простра ръката си над филистимци, ще изтребя критяни и ще унищожа остатъка им на морския брак и ще извърша на тях голямо отмъщение с яростни наказания и ще познаят, че аз съм Господ, кога извърша над тях моето отмъщение. Глава 26. В 11-та година, в първия ден на първия месец, биде към мене слово Господне. Сине човешки, задето Тир казва за Йерусалим, охо-хо, съкрушен е той, вратата на народите, той се обръща към мене, ще се напълня, той е опустошен. Тъй казва Господ Бог, ето аз съм против тебе, Тире, и ще подигна против тебе много народи, както морето подига вълните си, и ще разбия стените на Тир, и ще разрушат кулите му, и ще измета и с него праха му, и ще го направя гола скала. Място за простиране мрежи ще бъде той сред морето, защото аз казах това, говори Господ Бог, и ще бъде за разграбване от народите. А дъщерите му, които са на земята, ще бъдат с меч убити и ще познаят, че аз съм Господ. Защото те казва Господ Бог, ето ще доведа против Тир от север на Навуходоносора, вавилонски цар, цар на царете, с коне и с колесници, с конници и с войска и с многоброен народ. Той с меч ще избие твоите дъщери на земята, ще издигне против тебе обсадни кули и ще направи окоп против тебе и ще постави щитове против тебе.
ще докара стенобойни машини до стените ти и ще разруши твоите кули със секирите си. От многото му коне прах ще ти покрие, от шума на издачите, на колелата и на колесниците ще се потресат стените ти, когато той ще влиза в твоите порти, както влизат в разбит град. С копитата на конете си той ще изпотъпче всички твои улици, народът и смет ще избие и паметниците на твоята мощ наземи ще събори. И ще разграбят твоето богатство, ще плечкосат твоята стока, ще разрушат твоите стени, ще съборят твоите гиздави домове, твоите камъни, твоите дървета и твоята земя във вода ще хвърлят. И ще прекратя шума от твоите песни и звукът от твоите гусли няма вече да се чува. И ще те направя гола скала. Ще станеш място за простиране мрежи. Не ще бъдеш построен изново, защото аз, Господ, казах туй, говори Господ Бог. Тъй казва Господ Бог към Тир. От шума на твоето падане, от стона на ранените, когато ще става в тебе избиването, не ще ли потреперят островите? И ще слязат от престолите си всички князе на морето, ще свалят от себе си своите мантии, ще снемат от себе си своите паструшити дрехи, ще се облекат в трепет, ще седнат на земи, всяка минута ще треперят и ще се учудват заради тебе. И ще викнат да плачат за тебе и ще ти кажат, как загина ти, населен с мореходци, знаменити граде, който беше силен по море, ти и твоите жители, които нанасеха страх на всичките му обитатели. Сега, в деня на твоето падане, потрепереха островите, морските острови се смутиха от твоята гибел, защото те казва Господ Бог. Кога те направя град запустял като необитаваните градове, кога подигна против тебе бездната и те покрият големи води, тогава ще те сваля с ония, които слизат в гроба, при отдавна съществувал народ, и ще те туря в преизподнята земна, във вечните пустини с слезлите в гроба, за да не бъдеш вече населен, и ще явя славата в земята на живите, за ужас ще те направя. И не ще те има, ще те дирят, но вече не ще те намерят никога, казва Господ Бог. Глава 27. И биде към мене слово Господне. И ти, сине човешки, викни, та заплачи за Тир, и кажи на Тир, който се е поселил на издатините в морето, който търгува с народите от много острови, тъй казва Господ Бог, Тире. Ти казваш, аз съм съвършена красота, твоите предели са в сърцето на морета, твоите строители направиха съвършена твоята красота, от синински кипари си направиха всички твои подове, взеха от Ливан кедри, за да ти направят мачти, от васански дъбове весла правиха, столове ти правиха от буково дърво, нашарени със слонова кост от китимските острови, паструшити платна египетски употребяваха от тебе за ветрила и служиха за препор, сини и пурпурни тъкани от островите Елиски бяха ти покривала. Жителите сидонски и арватски ти бяха гребци. Тире, ти си имаше вещи люде. Те ти бяха кармилари. Стареете от Гевал и вещите му люде бяха от тебе, за да ти пробойни поправят. Всякакви морски кораби и корабниците им бяха от тебе, за да ти въртят търговията. Перси, лидийци и ливийци се намираха в твоята войска и ти бяха ратници. Окачаха по тебе щит и шлем. Те ти придаваха величие. Синовете на Арват с твоята собствена войска стояха наоколо по твоите стени, и гамадимци стояха на кулите ти. Те окачваха колчаните си наоколо по твоите стени, те завършваха твоята красота. Тарсис, твоят търговец по многото си различно богатство, плащаше срещу твоите стоки сребро, желязо, олово и калай, и Аван, Тувал и Мешех търгуваха с тебе, разменявайки твоите стоки за човешки души и медни съдове. От дома на Тогарма ти доставяха за твоите стоки коне, конници и мъски. Синовете на Дедан търгуваха с тебе, много острови правеха с тебе размяна, плащаха ти със слонова кост и абанос. Поради голямото ти търговско производство търгуваха с тебе арамейци. За твоите стоки ти плащаха карбункул, пурпурови паструшити тъкани и висон, корали и рубини. Юдея и Изрилевата земя търгуваха с тебе. За твоята стока ти плащаха сменицка пшеница, сладкиши и мед, дървено масло и балсам. Дамаск, поради голямото ти търговско производство, поради изобилието на всякакво богатство, донасеше ти хелбонско вино и бяла вълна. Дан и Яван от Узал ти плащаха за твоите стоки изработено желязо.
Касия и благовонна тръстикът идваха за размяна. С тебе Дедан търгуваше с скъпоценни покривки за седла, Арабия и всички кидарски князе правеха с тебе размяна, агнета, овни и козли ти разменяваха. Търговци из Сава и Раема търгуваха с тебе с всякакви най-добри благовония и с всякакви драгоценни камъни и злато плащаха за твоите стоки. Харан, Хане и Еден, савейски търговци Асур и Хилмат търгуваха с тебе. Те търгуваха с тебе с скъпоценни дрехи, с свилени и паструшити материи, които те докарваха на твоите пазари в скъпи съндъци, направени от кедър и добре обвързани. Тарсийските кораби бяха твои кервани в търговията ти, и ти стана богат и твърде славен сред моретата. Твоите гребци те заведоха в големите води, източният вятър те разби сред моретата, твоето богатство и твоите стоки, всички твои складове, твоите корабници и твоите кармилари, които ти запушваха пробойни и се разпореждаха с твоята търговия. Всички твои ратници, каквито ти имаше, и всичкото множество народ от тебе в деня на твоето падане, ще падне в сърцето на моретата. От писъка на твоите кармилари ще потърпелят околностите, и от корабите си ще слезат всички гребци, корабници, всички кармилари морски ще излязат на земята, с висок глас ще заридаят за тебе и горко ще застенат, като посипят с пепел главите си и валяки се в прах. Ще устрижат за тебе коса до голо, ще се опащат с вретища и с горчив плач ще заплачат за тебе от душевна скръб. В тъгата си ще поемат за теб плачевна песен и те ще заридаят за тебе. Кой е като тир, тъй разрушен посред моретата? Когато дохождаха от моретата твоите стоки, ти насищаше много народи с многото си богатство и с търговията си обогатяваше царете на земята. А когато ти биде разбит от моретата във водната бездна, твоите стоки и всичко струпано от тебе потъна. Всички обитатели на островите се вцепениха за тебе, и царете им трепнаха, лице измениха. Търговците на другите народи подсвирнаха за тебе, ти стана за ужас и няма да ти има навеки. Глава 28. И биде към мене слово Господне, сине човешки, кажи на началника на Тир, тъй казва Господ Бог, задето се надигна сърцето ти и казваш, аз съм Бог, седя на Божие седалище в сърцето на моретата и, бидейки човек, а не Бог, туреш твой ум наравно с Божия ум. Ето ти си по-мъдър от Даниила, няма тайна скрита от тебе. С мъдростта си и с разума си ти си спечели богатство и своите съкровищници събра злато и сребро. С голямата си мъдрост, чрез търговията си ти умножи богатството си, и умът ти се възгортя с твоето богатство. Затова, тъй казва Господ Бог, пореже ти туреш твое ум наравно с Божия ум, ето, аз ще доведа против тебе другоземци, най-върлите измежду народите, и те ще извадят мечовете си против красотата на твоята мъдрост и ще помръчат твоя блясък. Те ще те в гроб свалят и ще умреш в сърцето на моретата със смъртно убити. Ще кажеш ли тогава пред твоя убиец, аз съм Бог? Когато в ръката на оногова, който те убива, ти ще бъдеш човек, а не Бог. Ти ще умреш от ръката на другоземци със смърт на необрязани, защото аз рекох това, казва Господ Бог. И биде към мене слово Господне. Сине човешки, плачи за тирския цар и му кажи. Тъй казва Господ Бог. Ти си печат на съвършенство, пълнота на мъдрост и венец на красота. Ти беше в Едем, в Божията градина, твоите дрехи бяха украсени със всякакви скъпоценни камъни – рубин, топаз, алмаз, хризолит, оникс, яспис, сапфир, карбункул, изумруд и злато – всичко изкусно натъкмено от тебе, в гнезденица и нанизано на тебе беше приготвено в деня, когато ти бе сътворен. Ти беше помазан херовим, за да осеняваш, и аз те поставих за това. Ти беше на светата Божия планина, ходеше посред огнени камъни. Ти бе съвършен в пътищата си, от деня, когато бе сътворен, докле не се намери в твоето беззаконие. От твоята широка търговия, твоята вътрешност се изпълни с неправда, и ти се греши. И аз те свалих като нечист от Божията планина. Изгонихте, осеняващи и херовиме, и сред огнените камъни. От хубостта ти се възгордя сърцето ти, от тщеславието си ти погуби мъдростта си, затова аз ще те сваля наземи, ще те предам на позор пред царе. С многото си беззаконие и неправедна твоя търговия, ти оскверни твоите светилища, и аз ще извлека и сред тебе огън, който ще ти погълне,
и аз ще те обърна в пепел на земята, пред очите на всички, които те видят. Всички, които те знаеха измежду народите, ще се слисат за тебе, ти ще станеш за ужас и няма да ти има навеки. И биде към мене слово Господне, сине човешки, обърни лицето си към Сидон, изречи против него пророчество и кажи: ето, аз съм против тебе, Сидоне, и ще се прославя сред тебе, и ще познаят, че аз съм Господ, кога произведа съд над него и яве в него моята святост. И ще пратя против него море и кръвопролитие по улиците му, и ще паднат сред него убити от меч, който отвред го поглъща, и ще познаят, че аз съм Господ. И занапред той не ще бъде за дума изрилев будлив трън и причиняващ болка будил, повече от всички съседи, които му зло желаят, и ще познаят, че аз съм Господ Бог. Тъй казва Господ Бог: когато събера дума Израилев измежду народите, сред които те са пръснати, и яве от тях светостта си пред очите на племената, и те заживеят земята си, която дадох на моя раб Якова, тогава ще живеят в нея безопасно, и ще построят къщи, ще насъдят лозя, и ще живеят в безопасност, защото аз ще произведа съд над всичките им зложелатели около тях и ще познаят, че аз съм техен Господ Бог. Глава 29. В 10-та година, 10-я месец, на 12-я ден от месеца, биде към мене слово Господне: сине човешки, обърни лицето си към фараона, египетски цар, и изречи пророчество против него и против цял Египет. Говори и кажи: тъй казва Господ Бог: ето, аз съм против тебе, фараоне, египетски царю, големи крокодиле, който лежиш сред реките си и казваш: моя е реката и аз се създадох заради себе си. Но аз ще туря кука в твоите челюсти и към твоите люспи ще прилепя рибите из твоите реки и ще те изтегли из твоите реки с всичката риба на твоите реки, прилепнало от твоите люспи. Ще те хвърля в пустинята, тебе и всичката риба из твоите реки. Ти ще паднеш на открито поле. Не ще те съберат, нито приберат. Ще те дам да те изядат зверове, земни и птици небесни. И ще познаят всички обитатели на Египет, че аз съм Господ, защото те бяха на дома Израилев тръстикова подпорка. Когато те се хванаха с ръка от тебе, ти се разчупи и цялото им рамо избоде, и когато се опряха от тебе, тя се сломи и израни всичките им чресла. Затова тъй казва Господ Бог: ето, аз ще напратя върху тебе меч и ще изтребя от тебе люди и добитък. И ще стане египетската земя пустиня и степ, и ще познаят, че аз съм Господ. Понеже той казва: моя е реката, и аз се създадох, то ето, аз съм против твоите реки, и ще направя земята египетска пустиня, над пустинята, от Мигдол до Сиена, до самия предел на Етиопия. Не ще да ходи по нея човешка нога, и добишки крак не ще стъпя по нея, и не ще се живее на нея през 40 години. И ще направя земята египетска пустиня, всред опустошените земи, и градовете и всред опустошените градове ще бъдат пусти 40 години, и ще разпелее египтяни между народите, и ще ги развея по земите. Защото тъй казва Господ Бог: след като измина 40 години, аз ще събера египтяните измежду народите, между които ще бъдат разпиляни, и ще възвърна египетските пленници, и ще ги доведа назад, земята Патрос, земята на техния происход, и там те ще бъдат слабо царство. То ще бъде по-слабо от другите царства, и не ще се вече превъзнася над народите, а ще ги намаля, за да не владеят над народите. И занапред те не ще бъдат на дума Израилев опора, напомняща тяхното беззаконие, когато се обръщаха към него, и ще познаят, че аз съм Господ Бог. В 27-та година, първия месец, на първия ден от месеца, биде към мене слово Господне: сине човешки, Навуходоносор, вавилонски цар, изнори войската си с големи работи при Тир. Всички глави оплеши вяха и всички рамена се протриха, а ни за него, ни за войската му няма награда от Тир за труда, който той бе употребил против него. Затова тъй казва Господ Бог: ето, аз давам на вавилонския цар Навуходоносор земята египетска, за да обере богатството й, да извърши грабеж в нея и да отнеме, що е тя ограбила, и това ще бъде награда на войската му. Като награда за работата, която той извърши в него, аз му предавам земята египетска, защото те вършиха това заради мене, казва Господ Бог. В оня ден ще се върна на дома Израилев рога, и на тебе ще отвори устата всред тях, и ще познаят, че аз съм Господ.
Глава 300. И биде към мене слово Господне, сине човешки, изречи пророчество и кажи. Те казва Господ Бог, ридайте, о ден злочест, защото близък е деня, да, близък е денят Господен, ден мрачен, часът на народите иде. И ще тръгне меч против Египет, и ужас ще се разпространи в Етиопия, когато в Египет ще паднат поразените, когато вземат богатството му и основите му бъдат разрушени. Етиопия, Ливия, Лидия, целият смесен народ и Хуп, и синовете на заветната земя заедно с тях ще паднат от меч. Тъй казва Господ Бог, ще паднат подпорите на Египет и ще падне гордостта на неговата мощ. От Мигдол до Сиена ще паднат от него от меч, казва Господ Бог. И той ще опустее сред опустошени земи, и градовете му ще бъдат сред опустошени градове, и ще познаят, че аз съм Господ, кога пратя огън върху Египет, и всичките му подпори бъдат сломени. В оне ден ще тръгнат от мене вестители с кораби, за да оплашат безгрижните етиопци, и ще се разпространи между тях ужас, както в деня на Египет, защото ето той иде. Тъй казва Господ Бог. На египетското многолюдство ще туре край, чрез ръката на Навуходоносора, вавилонски цар. Той и народът му с него, най-люд между народите, ще бъдат доведени за гибел на тая земя и ще извадят мечовете си против Египет и ще изпълнят земята с убити. Ще пресуша реките и ще предам земята в ръцете на злите и чрез ръката на другоземци ще опустоша земята и всичко, що е пълни. Аз, Господ, казах това. Тъй казва Господ Бог, ще изтребя идолите и ще унищожа лъжливите богове в Мемфис, и от земята египетска не ще има вече властник, и ще напратя страх на земята египетска. Ще опустоша Патрос, ще пратя огън върху Цоан и ще произведа съд над Но. Ще излея яростта си в Расин, египетска крепост, и ще изтребя многолюдието в Но. Ще пратя огън върху Египет, ще потърпя Расин, и Но ще бъде разрушен, и върху Мемфис ще нападнат врагове сред бял ден. Младите люде на Он и на Бубаст ще паднат от меч, а останалите ще отидат в плен. И в Тафнис ще се помърчи денят, кога там сломя ярема египетски, и ще се прекрати в него гордата му мощ. Облак ще го покрие, и дъщерите му в плен ще отидат. Тъй ще произведа съд над Египет, и ще познаят, че аз съм Господ. В 11-та година, първия месец на седмия ден от месеца, биде към мене слово Господне. Сине човешки, аз вече сломих мишцата на фараона, египетски цар, и ето тя още не е превързана, за да бъде излекувана, и не е обвита с лекарски превръзки, от които би получила сила меч да държи. Затова тъй казва Господ Бог, ето аз съм против фараона, египетски цар, и ще съкруша мишците му, здравата и сломената, тъй, че мечът ще падне от ръцете му, и ще разпелее египтяни между народите, и ще ги развее по земите, а мишците на вавилонския цар ще направя яки, ще му дам в ръка моя меч, мишците пък на фараона ще се круша, и той изранен ще стене силно пред него. Ще укрепя мишците на фараонския цар, а мишците на фараона ще отпаднат и ще познаят, че аз съм Господ Бог, когато дам меча си в ръката на вавилонския цар и той го простре върху земята египетска. Ще разпилее египтяни между народите и ще ги развее по земите, и те ще познаят, че аз съм Господ. Глава 31. В 11-та година, третия месец, на първия ден от месеца, биде към мене слово Господне. Сине човешки, кажи на фараона, египетски цар, и на народа му, с кого се сравняваш ти в твоето величие? Ето, Асур беше кедър ливански, с гиздави ветви, кишести висок, върхът му сред гъсти облаци, водите го правиха да расте, бездната го подигаше, реките окръжаваха неговото садище, и тя пращаше потоците си към всички полски дървета. Затова височината му надмина всички полски дървета. На него имаше много клони, ветвите му се умножаваха и клоните му ставаха дълги от многото води, когато той растеше. В клоните му виеха гнезда всякакви небесни птици, под ветвите му раждаха малки и всякакви полски зверове, а под сянката му живееха всякакви многобройни народи. Той хубавееше с високия си ръст, с дългите си ветви, защото коренът му лежеше край големи води. Кедрите в Божията градина не го засенеха, кипарисите не се изравняваха с клоните му,
и кестените не бяха високи, колкото неговите ветви, ни едно дърво в Божията градина не се равнеше с него по хубостта си. Аз го украсих с многото му ветви, тъй че всички едемски дървета в Божията градина му завиждаха. Затова тъй казва Господ Бог, задето израсте високи си издигна върха сред дебелите клони, и сърцето му се възгордя от величието му. Затова аз го предадох в ръцете на властника на народите. Той постъпи с него, както трябваше, за неговото беззаконие аз го отхвърлих. И със всякакво го чужденци, най-люти измежду народите, и го хвърлиха в планините, и по всички долини паднаха ветвите му, клоните му се изпочупиха по всички долища земни, и изпод сянката му избягаха всички народи на страната и го оставиха. На неговото обломъци се наместиха всякакви небесни птици, и в клоните му бяха всякакви полски зверове. Това беше, за да се не големеят с високия си ръст никакви дървета край води, да не повдигат върховете си до гъстите облаци и да не прилепват към него поради височината им дървета, които пият вода, защото те всички ще бъдат предадени на смърт в преизподнята страна, заедно с синовете човешки, слезли в гроба. Тъй казва Господ Бог, в оня ден, когато той слезна в гроба, аз направих да тъжат за него, затворих заради него бездната и спрях реките, задържах големите води и помрачих за него ливан, и всички полски дървета тъгуваха за него. С трясъка на падането му, аз докарах в трепет народите, когато го свалиха в преизподнята, при слезлите в гроба, и се зарадваха в преизподнята страна. Всички дървета едемски, отборните и най-добрите на Ливан, всички, които пият вода, защото и те с него слязоха в преизподнята при убитите с меч, както и неговите съюзници, които живееха под сянката му сред народите. И тъй, с кое от едемските дървета се равняваше ти по слава и величие, но сега наравно с едемските дървета ти ще бъдеш свален в преизподнята, ще лежиш сред необрязани с убити от меч. Това е фараонът и цялото му множество народ, казва Господ Бог. Глава 32. В 12-та година, 12-тия месец, на първия ден от месеца, биде към мене слово Господне. Сине човешки, викните, заплачи за фараона, египетски цар, и му кажи. Ти като млад лъв между народите и като чудовище в моретата се хвърляш в реките си, и мътиш нозете си водите и газиш потоците им, тъй казва Господ Бог. Аз ще хвърля върху тебе моята мрежа в събранието на много народи, и те ще те извлекат с моята мрежа. И ще ти изхвърля на земята, на открито поле ще те хвърля, и ще кацат по тебе всякакви небесни птици, и ще се насищат от тебе зверовете на цяла земя. И ще разхвърлям месата ти по планини и долини, ще напълня с твоите трупове, и земята, дето плуваш, ще напоя с твоята кръв, до самите планини, и ровините от потоци ще бъдат напълнени с тебе. И кога угаснеш, ще закрия небесата и звездите им ще помръча, слънцето с облак ще закрия, а месечината не ще свети със светлината си. Всички светила, които светят на небето, ще помръча на тебе и върху твоята земя. Тъмнина ще напратя, казва Господ Бог. Ще докарам смущение сърцето на много народи, кога разглася за твоето падане между народите по земите, които ти не познаваше. И чрез тебе ще докарам в ужас много народи и царете им ще трепнат за тебе в страх, кога размахна меча си пред лицето им. И всяка минута ще треперят, всеки за душата си, в деня на твоето падане. Защото, тъй казва Господ Бог, мечът на Вавилонския цар ще дойде върху тебе. От меча на силни ще падне твоят народ, те всички са най-люти от народите, ще унищожат гордостта на Египет, и цялото му множество ще погине, и ще изтребя всичкия му добитък при големите води, и занапред не ще ги размътва човешка нога, нито добишки копита не ще ги размътват. Тогава ще дам покой на водите им и ще направя реките им да потекат, като масло, казва Господ Бог. Кога направя египетската земя пустиня, кога земята се лиши от всичко, що я изпълня, кога поразя всички, които живеят по нея, тогава ще познаят, че аз съм Господ. Ето плачевната песен, която ще пеят. Дъщерите на народите ще я пеят. За Египет и за цялото му множество ще я пеят, казва Господ Бог. В 12-та година, на 15-тия ден от същия месец, биде към мене слово Господне. Сине човешки, оплачи египетския народ и свали го, него и дъщерите на знаменитите народи в преизподнята, заедно с тия, които слизат в гроб. Кого ти надминаваш? Слез и лежи с необрязани. Те ще паднат сред убити с меч,
и той е на меч предаден. Влечете него и цялото му множество. Сред преизподните ще говорят за него и за съюзниците му, първи измежду юнаците, те паднаха и лежат там между необрязани убити с меч. Там е Асур и цялото му пълчище, около него са гробовите им, те всички са поразени, паднали от меч. Гробница му туриха в самата длъб на преизподнята и пълчището му е около гробницата му, всички са поразени и паднали от меч, всички, които разпространяваха ужас по земята на живите. Там е Елам, с цялото си множество около гробницата му, всички те са поразени и паднали от меч. Те, необрязани, слязоха в преизподнята, те, които разпространяваха чрез себе си ужас по земята на живите и носят позора си със слезлите в гроб. Сред поразените му дадоха легло с цялото му множество, около него са гробовете им, всички необрязани са поразени с меч, понеже разпространяваха ужас в земята на живите. Те и носят върху си позора наравно с уния, които са слезли в гроб и са положени между поразените. Там са Мешех и Тувал с цялото си множество, около него са гробовите им, всички необрязани, поразени с меч, защото разпространяваха ужас в земята на живите. Не трябва те да лежат спадналите необрязани юнаци, които с бойното си оръжие слязоха в преизподнята и туриха своите мечове под главите си. Тяхното беззаконие остана върху костите им, понеже те, бидейки силни, бяха ужас в земята на живите. И ти ще бъдеш смазан сред необрязаните и ще лежиш с поразените от меч. Там е Едом, царете му и всичките му князе, които при всичката си храброст са положени сред поразените с меч. Те лежат с необрязаните и са слезлите в гроб. Там са владелците на север. Те всички и всички сидонци, които слязоха там с поразените, които бидоха посрамени своята мощ, която на нас е ужас, и лежат те с необрязани, с поразени от меч и носят позора си със слезлите в гроб. Ще ги види и фараонът и ще се утеши за цялото си множество. Поразен с меч, фараонът и цялата му войска, казва Господ Бог, защото аз ще простра моя страх в земята на живите, и фараонът с цялото си множество ще бъде положен сред необрязани, с поразени от меч, казва Господ Бог. Глава 33. И биде към мене слово Господне. Сине човешки, изречи дума към синовете на твоя народ и им кажи: ако аз напратя върху някоя земя меч, и народът на тая земя вземе измежду себе си човек и си го постави за стражар, и той е като види меча, който иде върху земята, затръби с тръба и предупреди народа, и ако някой чуе тръбния глас, но не се предпази, то, кога мечът дойде и го застигне, кръвта му ще падне върху главата му. Тръбния глас той е чул, ала не се е предпазил, затова кръвта му ще падне върху него, а който се предпази, той ще спаси живота си. Ако пък стражарят види идещия меч и не затръби с тръба и народът не бъде предупреден, то кога дойде мечът и вземе някому от тях живота, той ще бъде застигнат заради греха си, но кръвта му ще изискам от стражаря. И тебе, сине човешки, аз поставих страж на дома Израилев. Ти ще слушаш и с моите уста слово и ще ги вразумяваш от мене. Кога каже на беззаконнико: беззаконнико, без друго ще умреш, а ти не кажеш нищо, за да предпазиш беззаконника от пътя му, тоя беззаконник ще умре за своя грях, но кръвта му ще изискам от ръката ти. Ако пък си предпазвал беззаконника от пътя му, за да се отвърне от него, но той не се е отвърнал от пътя си, той ще умре за своя грях, а ти ще спасиш душата си. И ти, сине човешки, кажи на дома Израилев, вие казвате тъй: нашите престъпления и нашите грехове са върху нас, и ние чезнем в тях, как тогава можем да живеем? Кажи им: жив съм аз, казва Господ Бог. Не искам аз смъртта на грешника, но да се отвърне грешникът от пътя си и да бъде жив. Върнете се, върнете се от вашите лоши пътища. За какво да умирате вие, дом Израилев? И ти, сине човешки, кажи на синовете на твоя народ: праведността не ще спаси праведника в деня на престъплението му, и беззаконник за беззаконието си не ще падне в деня, кога се отвърне от беззаконието си, също както и праведник, де некога се греши, не може да остане между живите, заради своята праведност. Кога аз кажа на праведник, че той ще бъде жив, а той се уповава на праведността си и извърши неправда, то всичките му праведни дела не ще се спомнят
и той ще умре от неправдата си, която е извършил. А кога кажеш на беззаконник, без друго ще умреш, и той се отвърне от греховете си и върши съд и правда, ако той е беззаконник, върне залога, заплати за ограбено, ходи по закона на живота, не върши нищо лошо, той ще живее, няма да умре. Ни един от греховете му, които е извършил, не ще му се спомни. Той е почнал да върши съд и правда, той ще бъде жив. А синовете на твоя народ казват, не е прав пътят Господен, когато тъкмо техният път не е прав. Кога праведник отстъпи от праведността си и почне да върши беззаконие, той ще умре за това. И кога беззаконник се отвърне от беззаконието си и почне да върши съд и правда, той ще бъде жив за това. А вие казвате, не е прав пътят Господен, а ще ви съдя, доме Израилев, всеки го според пътищата му. В 12-та година на нашето преселение, 10-я месец на 5-я ден от месеца, дойде при мене един от избавилите си с Йерусалим и каза, разрушен е градът. Но още преди да дойде избавилият се, вечерта биде върху мене ръката на Господа и той отвори устата ми, пред оня да дойде при мене сутринта. И отвориха ми се устата, и аз вече не останах безмълвен. И биде към мене слово Господне, сине човешки. Тия, които живеят в опустелите места на Израилевата земя, казват, Авраам беше един и получи да владее тая земя, ние сме много, и тъй нам е дадена тая земя за владение. Затова кажи им, тъй казва Господ Бог, вие ядете с кръв, подигате очи към вашите идоли и проливате кръв, и искате да владеете земята. Вие се опирате на меча си, вършите гносотии, скверните жената на ближния си и искате да владеете земята. Ето какво ще им кажеш. Тъй казва Господ Бог, жив съм аз. Уния, които са по разорени места, ще паднат от меч, а който е на поле, ще го дам зверове да го изядат, а които са в крепости и в пещери, те ще умрат от чума. И ще направя земята пустиня над пустините, и гордата им мощ ще престане и ще опустеят Израилевите планини, тъй че не ще има кой да ги минава. И ще познаят, че аз съм Господ, кога направя земята пустиня над пустините, заради всичките им гносоти и що са извършили. А за тебе, сине човешки, синовете на твоя народ приказват при стените и при вратите на къщите и говорят един другиму, брат, брату, идете и послушайте какво слово излезе от Господа. И те дохождат при тебе като на сборище народно, и моят народ сяда пред лицето ти и слушат думите ти, ала ги не изпълняват. Защото те в устата си правят от това забава, а сърцето им се увлича след техните користи. И ето ти си за тях като забавен певец, с приятен глас и който хубаво свири, те слушат твоите думи, ала ги не изпълняват. Но кога се сбъдне, ето вече се избъдва, тогава ще познаят, че между тях е имало пророк. Глава 34. И биде към мене слово Господне. Сини човешки, изречи пророчество против Израилевите пастири, изречи пророчество и кажи на тях на пастирите, тъй казва Господ Бог, горко на Израилевите пастири, които пасоха сами себе си. Нали стадото пастирите трябва да пасат? Вие ядохте пластина и се обличахте с вълна, клахте угоени овци, а стадото не пасохте, слабите не подкрепяхте, болно овца не лекувахте, ранена не превързвахте, прокудена не връщахте и изгубена не дирихте, а ги управлявахте с насилие и жестокост. И пръснаха се те без пастир, и като се пръснаха, станаха плячка на всички полски зверове. Скитат се моите овци по всички планини, по всеки висок хълм, и по цялото земно лице се пръснаха моите овци, и никой не попитва за тях, никой не ги дири. Затова, о пастири, слушайте словото Господне. Жив съм аз, казва Господ Бог. Задето моите овци бяха оставени да бъдат разграбвани, и нямайки пастир, станаха плячка на всички полски зверове. И задето моите пастири не търсиха овците ми, понеже те пасоха сами себе си, а моите овци не пасоха. Затова, о пастири, и слушайте словото Господне. Тъй казва Господ Бог, ето аз съм против пастирите, и ще изискам овците си от ръцете им. И не ще им дам вече да пасат овците, и пастирите няма вече да пасат сами себе си, и ще изтръгна моите овци из техните челюсти, и те не ще бъдат тяхна храна. Защото тъй казва Господ Бог, ето аз сам ще издира моите овци и ще ги прегледам.
както пастир проверява стадото си в деня, кога се намира всред своето пръснало стадо, тъй ще прегледам аз моите овци и ще ги освободя от всички места, дето бяха пръснати, в ден облачен и мрачен. Ще ги изведа измежду народите и ще ги събера от страните, ще ги доведа в земята им и ще ги паса по планините, Израилеви, край потоци и по всички обитаеми места на тая земя. Ще ги паса на добро пазбище и кошара ще имат на високите Израилеви планини. Там ще почиват в добра кошара и ще пасат на тучно пазбище по Израилевите планини. Моите овци аз ще паса и ще ги отморявам, казва Господ Бог. Изгубената ще намеря и прокуданата ще възвърна, ранена ще превържа и болна ще укрепя, а затластяла и буйна ще изтребя, ще ги паса с правда. Вас пък, мои овци, тъй казва Господ Бог, ето, вас ще съде между овца и овца, между овен и козел. Нима ви е малко това, че пасете на добро пазбище, а между това тъпчете с нозе останалото от вашето пазбище, пиете чистата вода, а останалата мътите с нозете си. Та овците ми трябва да едат, що са нозете ви изтъпкали, и да пият, що са нозете ви размътили. Затова тъй казва Господ Бог, ето, аз сам ще съде между овца тлъста и овца мършава. Понеже вие блъскате с хълбок и с рамо и с рогата си будете всички слаби, докле ги изласкате навън, то аз ще спасе моите овци, и те не ще бъдат вече разграбвани, и ще отсъде между овца и овца, и ще поставя на тях един пастир, който ще ги пасе, моя раб Давида, той ще ги пасе и той ще им бъде пастир. И аз, Господ, ще бъда техен Бог, и моят раб Давид ще бъде княз сред тях. Аз, Господ, казах това. И ще сключа с тях завет за мир, и ще премахна от страната лютите зверове, тъй че безопасно ще живеят степта и ще спят в горите. Ще дарят тями на околностите на моя хълм благословение, и ще пращам овреме дъжд. Това ще бъде дъждове на благословия. И полското дърво ще дава своя плод, и земята ще дава своите произведения, и те ще бъдат безопасни на земята си и ще познаят, че аз съм Господ, кога скъсам връзките на ерема ми и ги освободя от ръцете на техните потисници. Те не ще бъдат вече плячка за народите, и полските зверове не ще ги едат. Те ще живеят безопасно, и никой не ще ги заплашва. И ще произведа от тях славно садище. Вече не ще загиват от глад на земята, и не ще търпят срам от народите. И ще познаят, че аз, техен Господ Бог, съм с тях, и че те, дом Израилев, са мой народ, казва Господ Бог. И че вие сте мои овци, овци на моето паство, вие сте човеци, пък аз съм ваш Бог, казва Господ Бог. Глава 35. И биде към мене слово Господне. Сине човешки, обърни лицето си към планина Сеир, изречи против нея пророчество и кажи. Тъй казва Господ Бог, ето аз съм против тебе, Сеир, планино. Ще простра против тебе ръката си и ще те направя пуста и необитаема. Градовете ще ти обърна на развалини, и ти сама ще запустееш, и ще познаеш, че аз съм Господ. Понеже от тебе има вечна вражда, и ти предаваше Израилевите синове на меч, във време на нещастието и във време на крайната гибел, затова жив съм аз, казва Господ Бог, ще те направя на кръв, и кръв ще те преследва. Понеже кръв не си мразила, то кръв ще те и преследва. Ще направя Сеир планина пуста и безлюдна степ, и ще изтребя по нея идещ и отходещ. И ще напълня оброчищата и с нейните убити, по твоите хълмове и твоите долини и по всички твои ровини ще падат, поразени от меч. Ще те направя вечна пустиня, и в твоите градове не ще се живее, и ще познаете, че аз съм Господ. Понеже ти казваше, тия два народа в тия две земи ще бъдат мои, и ние ще ги завладеем, макар и Господа е там. Затова жив съм аз, казва Господ Бог. Ще постъпя с тебе според мярката на твоята омраза и твоята завист, която ти изказа от омраза към тях, и ще им се явя, когато ще те съдя. И ще познаеш, че аз, Господ, чух всички твои хули, които ти произнасяше върху Израилевите планини, думайки, запустяха, нам са дадени да ги поядем. Вие се големеехте пред мене, с езика си, и умножавахте речите си против мене, аз чух това. Те казва Господ Бог, когато цяла земя ще се радва, аз ще те направя пустиня.
както ти се радваше, задето дялът на Изрилевия дом запустя, тъй и с тебе ще направя. Ще бъдеш опустошена, Сеир планино, и цяла Идумея заедно, и ще познаят, че аз съм Господ. Глава 36. И ти, сине човешки, изречи пророчество за планините Израилеви и кажи: Планини Израилеви, чуйте словото Господне. Тъй каза Господ Бог, понеже врагът казва за вас: Охо-хо, охо-хо, и вечните оброчища се паднаха нам за дял, той изречи пророчество и кажи: Тъй казва Господ Бог, тъкмо, задето ви опустошават и ви поглъщат от си страни, за да станете притежани на други народи и да се изложите на людски укори и глуми, затова планини Израилеви и слушайте словото на Господа Бога. Те казва Господ Бог на планини и на хълмове, на долища и долини, на опустели развалини и напуснати градове, които станаха плячка и гавра за другите околни народи. Затова тъй казва Господ Бог, в разпалената си ревност изрекох слово против другите народи и против цяла Идумея, които си отредиха земята ми за владение, като я обричаха себе си за плячка, със сърдечна радост и със презрение в душа. Затова изречи пророчество за земята Израилева и кажи на планини и хълмове, на долища и долини, тъй казва Господ Бог: Ето, аз изрекох това в ревността си и в яростта си, защото вие носите на себе си присмеха от народите. Затова тъй казва Господ Бог: Аз подигнах ръката си с клетва, че народите, които са около вас, сами ще понесат своя срам. А вие, планини Израилеви, ще развиете клоните си и ще принасяте плодовете си на моя народ Израиля, защото те скоро ще дойдат. Защото ето към вас ще се обърне и вие ще бъдете обработвани и засявани, и ще засели у вас много люде, целия дом Израилев, целия и градовете ще бъдат заселени и развалините застроени. Ще умножа у вас люди и добитък, и те ще се плодят и размножават, ще ви населя, както беше в предишните ваши времена, ще ви направя добро повече, отколкото в предишните ваши времена, и ще познаете, че аз съм Господ. Ще доведа у вас люде, моя народ Израиля, и те ще те владеят земю, и ще бъдеш тяхно наследие, и вече не ще ги оставяш бездетни. Тъй казва Господ Бог, задето казват за вас: Ти си земя, която пояждаш людите и която правиш народа си бездетен. Затова вече не ще пояждаш людите и занапред не ще правиш народа си бездетен, казва Господ Бог. Ти вече не ще слушаш присмех от народите и вече не ще понесеш върху себе си хули от племената и занапред не ще правиш народа си бездетен, казва Господ Бог. И биде към мене слово Господне. Сине човешки, когато думът Израилев живееше в земята си, той сквернеше с поведението си и с делата си, пътят им беше пред моето лице, като нечистота на жена, кога се очистя. И аз излях върху тях гнева си, за кръвта, която те проливаха в тая земя, и задето те скверняха със своите идоли. И аз ги разпилях между народите, и те са развеяни по земите, аз ги съдих според техните пътища и според техните дела. И дойдоха те при народите, където отидоха, и обеславяха моето свято име, защото за тях казват: Те са народ на Господа и излязоха от неговата земя. И пожалиха с моето свято име, което думът Израилев обеславил народите, където отидоха. Затова кажи на дома Израилев: Тъй казва Господ Бог, не заради вас ще направя това, дом Израилев, а заради моето свято име, което вие обеславихте у народите, където отидохте, и ще осветя великото си име, обеславено у народите, сред които го обеславихте, и ще познаят народите, че аз съм Господ, казва Господ Бог, когато покажа върху вас светостта си пред очите им. Ще ви взема и с народите, ще ви събера от всички страни и ще ви доведа във вашата земя. Ще ви поръся с чиста вода и вие ще се очистите от всички ваши скверноти и от всички ваши идоли ще ви очистя. Ще ви дам ново сърце и нов дух ще ви дам. Ще взема из вашата плът каменното сърце и ще ви дам сърце от плът. Ще вложа във вас моя дух и ще направя да ходите по моите заповеди, да пазите и изпълнявате моите наредби. И ще живеете на земята, която дадох на отците ви, и ще бъдете мой народ, и аз ще бъда ваш Бог. Ще ви освободя от всички ваши нечистоти, ще призова житото и ще го умножа,
и не ще ви оставя да търпите глад. Ще умножа дървесните плодове и полските произведения, да занапред да не търпите хули от народите поради глад. Тогава ще си спомните за лошите си пътища и за недобрите си дела, и ще почувствате погнуса към сами себе си, за беззаконията си и за гнусотиите си. Не заради вас ще сторя това, казва Господ Бог. Нека ви бъде известно, червете се и се срамувайте от вашите пътища, доми Израилев. Тъй казва Господ Бог, в оня ден, когато ви очистя от всичките ви беззакония, и населя градовете, и бъдат застроени и развалини, и опустошената земя, която беше пустиня в очите на всеки минувач, бъде разработена, тогава ще кажат, тая запустяла земя стана като Едемска градина, и тия съсипни, запустяли и разорени градове се укрепиха и заселиха, и ще познаят народите, които ще останат около вас, че аз, Господ, изново съграждам разрушено, засаждам запустяло, аз, Господ, казах и извърших. Тъй казва Господ Бог, ето, още и в това ще ева милостта си към дома Израилев, ще ги умножа с люде като стадо. Както има много жертвени овци в Йерусалим във време на празниците му, тъй ще бъдат пълни с люди за пустялите градове и ще познаят, че аз съм Господ. Глава 37. Биде върху мене ръката Господня и Господ ме изведе чрез духа, тури ме всред полето, а то беше пълно с кости. И проведе ме около тях, и ето имаше доста много кости по полето, и те бяха съвсем сухи, и каза ми, сине човешки, ще оживеят ли тия кости? Аз отговорих, Господи Боже, ти знаеш това. И каза ми, изречи пророчество за тия кости и кажи им, сухи кости, чуйте словото Господне. Тъй казва Господ Бог на тия кости, ето, аз ще въведа във вас дух и ще оживеете. Ще ви дам жили, ще направя да израсте от вас плът, ще ви покрия с кожа и ще въведа във вас дух и ще оживеете и ще познаете, че аз съм Господ. Аз изрекох това пророчество, както ми бе заповядано, и когато пророчествах, произлезе шум и ето движение, и почнаха да се сближават костите, кост до своята кост, и видях ето жили имаше на тях, и плът израсте, кожа ги покри отгоре, но дух нямаше в тях. Тогава той ми каза, изречи пророчество за духа, изречи пророчество, сине човешки, и кажи на духа, тъй казва Господ Бог. Дойди от четирите ветрове душе и духни върху тия убити, и те ще оживеят. И аз изрекох това пророчество, както той ми заповяда, и влезе в тях дух, и те оживяха и се изправиха на нозете си, твърде, твърде голямо опълчение. И той ми каза, сине човешки, тия кости са целият дом Израилев. Ето те казват, изсъхнаха нашите кости и загина нашата надежда, ние сме от корени стръгнати. Затова изречи пророчество и кажи им, тъй казва Господ Бог, ето аз ще отворя гробовете ви и ще ви изведа, народе мой, из гробовете ви и ще ви въведа в земята Израилева. И ще познаете, че аз съм Господ, който отваря гробовете ви и ви изведа, народе мой, из гробовете ви. Ще вложа във вас моя дух и ще оживеете, ще ви настане във вашата земя и ще познаете, че аз, Господ, казах това и извърших, казва Господ. И биде към мене слово Господне, а ти, сине човешки, вземи един жезъл и напиши на него, на Юда и на синовете Израилеви, негови съюзници, и пак вземи един жезъл и напиши на него на Йосифа, това е жезълът на Ефрема и на целия Израилев дом, негов съюзник, и съедини ги у себе си, един с друг в един жезъл, да в ръката ти да бъдат едно. И кога те попитат синовете на твоя народ, не ще ли ни обясниш, що значи това, тогава кажи им. Тъй казва Господ Бог, ето, аз ще взема Йосифовия жезъл, що е в ръката на Ефрема, и на съюзните с него Израилеви колена, и ще ги прибавя към него, към жезъла на Юда, и ще ги направя един жезъл, и ще бъдат едно в моята ръка. Когато пък двата жезъла, на които ти ще напишеш, бъдат в твоята ръка пред очите им, то кажи им, тъй казва Господ Бог, ето, аз ще взема Израилевите синове измежду народите, между които се намират, ще ги събера отвред и ще ги доведа в тяхната земя. В тая земя на планините Израилеви, аз ще ги направя един народ, и един цар ще бъде цар на всички тях,
И не ще бъдат вече два народа, и занапред вече не ще се делят на две царства, и вече не ще се сквернят със своите идоли, със своите гнусоти и с разните си пороци, ще ги измъкну от всичките им живелища, дето се грешили, и ще ги очистя, и ще бъдат мой народ, и аз ще бъда техен Бог. А моят раб Давида ще бъде цар над тях и пастир на всички тях. Те ще ходят по моите заповеди, и моите устави ще пазят и ще ги изпълняват, и ще живеят в земята, която дадох на моя раб Якова, в която живяха отците им. Там ще живеят навеки те и децата им и внуците им, и моят раб Давид ще бъде княз от тях навеки. И ще сключа с тях завет за мир, вечен завет ще бъде с тях, и ще ги уредя, ще ги размножа и ще туря сред тях моето светилище навеки. И ще бъде от тях моето жилище, и ще бъда техен Бог, а те ще бъдат мой народ. И ще познаят народите, че аз съм Господ, който освещава Израиля, когато моето светилище бъде сред тях навеки. Глава 38. И биде към мене слово Господне, сине човешки, обърни лицето си към Гога, в земя Магог, към княза на Рош, Мешех и Тувал, изречи против него пророчество и кажи, да и говори Господ Бог, ето аз съм против тебе, Гоге, княже на Рош, Мешех и Тувал. Ще те върна и ще туре халка на твоите челюсти, ще изведа тебе и цялата твоя войска, коне и ездачи, всички добре въоръжени, голямо пълчище в брони и със щитове, всички въоръжени с мечове, перси, етиопци и ливийци с тях, всички със щитови в шлемове, Гомера с всичките му полкове, дума на Тогарма от северните предели, с всичките му полкове, много народи с тебе, готви се и тъкми се ти и всичките твои пълчища събрани при тебе и бъди им вожд. След много дни ти ще потребваш, в последните години ще дойдеш в земя, избавена от меч, събрана измежду много народи на Израилевите планини, които бяха дълго време запустяли, но сега жителите ще бъдат възвърнати измежду народите, и те всички ще живеят безопасно. И ще се подигнеш като буря, ще тръгнеш като черен облак, за да покриеш земята, ти и всички твои пълчища и много народи с тебе. Тъй казва Господ Бог, в оне ден ще ти дойдат на сърцето мисли, и ти ще замислиш зло предприятие, и ще кажеш, аз ще се подигна против неоградената земя, ще ида против спокойните, живеещи безгрижно, те всички живеят без стени, няма от тях ни затворки, ни врата, за да грабиш и да набереш плячка, да туриш ръка върху изново заселените развалини и върху народа, събран измежду народите, който се занимава със стопанство и с търговия, който живее на пъпа на земята. Сава и Дедан и тарсийските търговци с всички техни млади лъвове ще ти кажат, ти дойде да извършиш грабеж, събра твоето пълчище, за да намереш плячка, да вземеш злато и сребро, да отнемеш добитък и имот, да заграбиш голяма плячка ли? Затова изречи пророчество, сине човешки, и кажи на Гога. Тъй казва Господ Бог, не е ли тъй? В оне ден, когато моят народ Израил заживее безопасно, ти ще познаеш това и ще тръгнеш от твоето място, от северните предели, ти и много народи с тебе, всички на коне, голямо сборище и многобройна войска, и ще се дигнеш против моя народ, против Израиля, като черен облак, за да покриеш земята. Това ще бъде в последните дни, и аз ще те доведа в моята земя, да народите да ме познаят, когато аз явя на тебе, Гоге, моята святост пред очите им. Тъй казва Господ Бог, не си ли ти оне същия, за когото аз говорих, в стародавни дни, чрез моите раби, Израилевите пророци, които пророкуваха тогава, че аз ще те доведа против тях. И в оне ден, кога дойде Гог против Израилевата земя, казва Господ Бог, моят гняв ще пламне в моята ярост и в моята ревност, в огъня на моето негодувание. Аз казах, наистина в оне ден ще стане голяма потреса в Израилевата земя. И от моето лице ще се разтреперят морски риби, и небесни птици, и полски зверове, и всичко, що се влече, що пълзи по земята, и всички люди, що са по лицето на земята, ще се съборят планини, ще изпадат скали, и всички стени ще паднат на земята. И по всички мои планини ще повикам меч против него, казва Господ Бог. Мечът на всеки човек ще бъде против брата му.
и ще съдя с тях чрез мор и кръвопролитие, ще изляя върху него и върху полковете му и върху многото народи, които с него, все потапещ дъжд и каменна градушка, огън и сяра, ще покажа моето величие и моята святост и ще ява себе си пред очите на много народи и ще познаят, че аз съм Господ. Глава 39. Ти пък, сине човешки, изречи пророчество против Гога и кажи: тъй казва Господ Бог, ето аз съм против тебе, Гоге, княже на Рош, Мешех и Тувал. Ще те върна и ще те поведа, ще те изведа от северните краища и ще те доведа на Израилевите планини. Ще избия лъка ти с твоята лява ръка и ще изхвърля стрелите ти с твоята дясна ръка. Ще паднеш на Израилевите планини. Ти и всички твои полкови и народите, които са с тебе, ще дам да те изядат всякакви граливи птици и полски зверове. Ще паднеш на открито поле, защото аз рекох това, казва Господ Бог. И ще пратя огън върху земя Магог и върху жителите на островите, които живеят безгрижно, и ще познаят, че аз съм Господ. Ще явя святото си име сред моя народ Израиля, и занапред не ще оставя да безславят святото ми име, и ще познаят народите, че аз съм Господ, святият у Израиля. Ето това ще дойде и ще се сбъдне, казва Господ Бог. Това е денят, за който говорих. Тогава жителите на Израилевите градове ще излязат, ще накладат огън и ще изгорят оръжие, щитови, железни ризници, лъкови, стрели, боздогани и копия. 7 години ще ги горят. И не ще носят дърва от полето, нито ще секат от горите, а ще горят само оръжие. Ще ограбят своите грабители и ще обират своите обирачи, казва Господ Бог. В оне ден ще дам на Гога място за гробница в Израиля, долината на пътниците, източно от морето, и тя ще задържа пътниците. Там ще погребват Гога и цялото му пълчище и ще я наричат долина на Гоговото пълчище. Израилевият дом ще ги погребва 7 месеца, за да очисти страната. Целият народ на страната ще ги погребва и знаменит ще бъде от тях денят, в който аз ще прославя себе си, казва Господ Бог. И ще определят люди, които постоянно да обикалят страната, и с помощ на пътниците да погребват останалите по земното лице, за да я очистят. След 7 месеца те ще почнат да претърсват, и кога някой от ония, които обикалят страната, види човешка кост, ще турне до нея знак, докле погребачите не я заровят в долината на Гоговото пълчище. И името на града ще бъде Хамона, пълчище. Така те ще очистят страната. Ти пък, сине човешки, тъй казва Господ Бог, кажи на всички родове птици и на всички полски зверове, сбирайте си и дойдете, от сестрани се стичайте към моята жертва, която аз ще заколя за вас, към великата жертва на Израилевите планини, и ще ядете месо и ще пиете кръв. Месо на силни мъже ще ядете, и ще пиете кръв на земни князе, на овни, на агнета, на козли и на телци, всички угоени на Васан. Ще ядете тластина до насита и ще пиете кръв до опиване от моята жертва, която аз ще заколя за вас. И на моята трапеза ще се наситите на коне и ездачи, на мъже силни и на всякакви военни люди, казва Господ Бог. Ще яве славата си между народите, и всички народи ще видят моя съд, който аз ще произведа, и моята ръка, която аз ще сложа върху им. И ще зная думата Израилев, че аз съм техен Господ Бог от този ден и занапред. Ще познаят народите, че думата Израилев ще бъде преселен. Поради своята неправда, задето те постъпиха вероломно пред мене, аз скрих от тях моето лице и ги предадох в ръцете на враговете им, и те всички паднаха от меч. Поради нечистотиите им и поради беззаконията им, аз направих това с тях и скрих от тях моето лице. Затова тъй казва Господ Бог. Сега ще върна Якововите пленници, ще се смеля на целия дом Израилев и ще заревнувам за моето свято име. И ще почувствате своето безчестие и всички свои беззакония, които вършиха пред мене, кога заживеят земята си безопасно и никой не ще ги застрашава. Кога ги върна избежно народите и ги събера от земите на враговете и ми яве в тях светостта си пред очите на много народи, и ще познаят, че аз съм техен Господ Бог, когато след като ги пръснах между народите и изново ги събера в тяхната земя и не оставя вече там ни едного от тях. И вече не ще скривам от тях лицето си,
защото аз ще излея моя дух върху дома Израилев, казва Господ Бог. Глава 40. В 25-та година след нашето преселение, в начало на годината, на 10-я ден от месеца, в 14-та година след разрушението на града, в същия оне ден, биде върху мене ръката на Господа и Той ме поведе за там. Във видение Божие ме заведе Той, земята Израилева, и ме постави на твърде висока планина, и на нея откъм юг имаше като че градски здания. Заведе ме там, и ето мъж, който изглеждаше като светла мед, а в ръка му ленена връв и тръст за мерене, и той стоеше при портите. И каза ми той мъж, сине човешки, гледай с очи, чувай с уши, и вземай при сърце всичко, каквото ще ти показам, защото ти за това си и доведен тук, за да ти покажа това, всичко, което ще видиш, извести на дома Израилев. И ето, извън храма имаше около връст стена, и в ръката на този мъж тръст за мерене от 6 лакти, смятайки всеки лакът по лакът и длан, и измери той това здание една тръст широчина и една тръст височина. После отиде при портите, които гледаха към изток, изкачи се по стъпалата им и намери, че единият прак на портите беше една тръст широчина и другият прак пак една тръст широчина. И всяка странична стая беше една тръст дълга и една тръст широка, а между стаите имаше 5 лакти, и прагът на портите, в притвора на портите, отвътре беше пак една тръст. И измери той притвора на портите, отвътре една тръст, а притвора при портите 8 лакти, и стълбовете 2 лакти. Той притвор при портите беше отстрани на храма. Стаите отстрани при източните врата бяха 3 от едната страна и 3 от другата. Една мярка имаха всички 3. И една мярка имаха стълбовете от едната страна и от другата. Той измери отворите на вратите, те бяха 10 лакти ширина, а дължината на вратите 13 лакти, а пред стаите имаше издатина, един лакът от едната страна и един лакът от другата. Тия стаи имаха от едната страна 6 лакти и от другата 6 лакти. После измери той вратите от стрехата на една стая до стрехата на друга, 25 лакти ширина, врата срещу врата. А и стълбовете той измери 60 лакти, всеки стълб около двора и при вратите, и от предната страна на входа във вратите до предната страна на вътрешните врати 50 лакти. Решечести прозорци имаше, и в стаите отстрани, и в стълбовете им, отвътре на вратите наоколо, също и в притворите имаше наоколо прозорци на вътрешната страна, а на стълбовете палми. И заведеме той във външния двор, и ето там стаи. И имаше направен каменен плочник около двора, 30 стаи имаше на този плочник. И този плочник беше по страните на вратите, според дължината на вратите, този плочник беше по-нисък. И измери той на шир от долните врата до външния край на вътрешния двор 100 лакти към изток и към север. Измери също дължината и широчината на вратите на външния двор, обърнати към север. И при тях стаите отстрани. 3 от едната страна и 3 от другата, и стълбовете им, и издатините им имаха същата мярка, както и първите врата, дълги 50 лакти, а широки 25 лакти. И прозорците им, и издатините им, и палмите им имаха същата мярка, както и вратите обърнати към изток. И се влиза към тях по 7 стъпала, и пред тях издаднини. И във вътрешния двор има врата, срещу северните и южните врата. И измери той от врата до врата 100 лакти. И ме поведе към юг, и ето, там имаше южни врата. И измери той на стълбовите и на издаднините същата мярка. И прозорците в тях и в преддверията им бяха също такива, като уния прозорци. Дълги 50 лакти, а широки 25 лакти. Възходът към тях 7 стъпала. И преддверие имаше пред тях. И палмови украшения имаше на стълбовите им. Едно от едната страна и едно от другата. И във вътрешния двор имаше южни врата, и измери той от врата до врата южно 100 лакти. И доведеме той през южните врата във вътрешния двор, и измери в южните врата същата мярка. И стаите им отстрани, и стълбовете им, и притворите им същата мярка, и имаше прозорци в тях и в притворите им наоколо, всичко дължина 50 лакти, а ширина 25 лакти. Притвори имаше наоколо. Надлъж 25 лакти, а на шир 5 лакти.
и притворите бяха от към външния двор, и палми имаше на стълбовете им, възходът към тях 8 стъпала. И поведе ме през източните врата, във вътрешния двор, и измери в тия врата същата мярка, и стаите им отстрани, и стълбовете им, и притворите им имаха същата мярка, имаше и прозорци в тях, и в притворите им наоколо, всичко дължина 50 лакти, а ширина 25 лакти. Притворите им бяха от към външния двор, и на стълбовете им имаше палми от едната и от другата страна, възходът към тях 8 стъпала. После ме доведе при северните врати и измери в тях същата мярка. Страничните им стаи, стълбовете им, притворите им и прозорците в тях бяха наоколо, всичко дължина 50 лакти и ширина 25 лакти. Притворите им бяха от към външния двор, а на стълбовете имаше палми от едната и от другата страна, възходът към тях 8 стъпала. Имаше също стаи, с вход в нея, при стълбовете на вратата, там умиват жертвите за всесъжение. А в притвора при вратите имаше две маси, от едната страна и две от другата страна, за да колят на тях жертви за всесъжение и жертви за грях и жертви за престъпление. А отвън, отстрани при входа, в отвора на северните врата, имаше две маси и от другата страна до притвора при вратата две маси. Четири маси имаше от едната страна и четири маси от другата. Отстрани на вратите всичко 8 маси, на които колят жертви. Имаше и 4 маси за приготвяне всесъжение. Отделан камък, дълги 1,5 лакът и широки 1,5 лакът, а високи 1 лакът. Върху тях турят се чива за клане, жертва за всесъжение и други жертви. И куки, колкото една длан бяха приковани, стените на зданието наоколо и на масите туреха жертвеното месо. Отвън, на вътрешната врата, бяха стаите за певци. На вътрешния двор, отстрани на северните врата, една бе обърната с лице към юг, а друга отстрани на южните врата, обърната с лице към север. И каза ми той, тази стая, която е с лице към юг, е за свещениците, които бдят на стража в храма, а стаята, която е с лице към север, за свещениците, които бдят на стража при жертвеника. Това са синовете на Садока, които еднички от синовете Левиеви се приближават към Господа, за да му служат. И измери той двора, 100 лакти на длъж и 100 лакти на шир, той беше четириъгълник, а пред храма стоеше жертвеникът. И доведе ме в притвора на храма и измери стълбовете на притвора 5 лакти от едната страна и 5 лакти от другата, а вратите 3 лакти широки от едната страна и 3 лакти от другата. Притворът беше дълъг 20 лакти, а широк 11, и възходът към него 10 стъпала, и имаше подпорки у стълбовете, една от едната страна, а друга от другата. Глава 41. После ме въведе в храма и измери стълбовете. 6 лакти широки от едната страна и 6 лакти широки от другата, колкото бе широка скинията. Вратите 10 лакти широки и отстрани на вратата 5 лакти от едната страна и 5 лакти от другата. Измери и дължината на храма 40 лакти, а широчината 12 лакти. И влезе вътре да измери стълбовете при вратите 2 лакти и вратите 6 лакти, а ширината на вратата 7 лакти. И отмери в храма 20 лакти надлъж и 20 лакти на шири ми каза, това е святая светих. И измери стената на храма 6 лакти, а ширината в стаите наоколо храма по 4 лакти. Странични стаи имаше 33 стая до стая. Те се вдават в стената, която е в храма около стените, тъй че са във връзка с нея, но до стената на самия храм не се допират. И храмът повече и повече се разширяваше наоколо, над страничните стаи, защото окръжността му се издигаше по-горе и по-горе наоколо, и затова храмът беше много широк горе, и от долния кат се качваха на горния през средния. И аз видях върха на дума, в цялата му окръжност, страничните стаи в основата имаха там мярка, цяла тръст, 6 пълни лакти. Ширината на стената на страничните стаи, които излизаха навън, 5 лакти, и до страничните стаи на храма имаше свободно пространство. И между стаите имаше разстояние 20 лакти около целия храм. Вратите на страничните стаи извеждат на свободното пространство. Едни врати на северната страна, а други врати на южна страна, а ширината на това свободно пространство бе 5 лакти наоколо. Зданието пред площада на западна страна бе широко 70 лакти. А стената на това здание 5 лакти широка наоколо, а дълга 19 лакти.
И измери той храма 100 лакти дължина, и площада, и пристройката, и стените му също 100 лакти дължина. И ширината на храма отпред, с площада от изток, пак 100 лакти. И измери дължината на зданието пред площада, на задната му страна, със страничните му стаи по едната и по другата страна 100 лакти, от вътрешността на храма и притворите на двора. Вратните спонци, решечестите прозорци и страничните стаи наоколо, във всичките три ката срещу праговете бяха обковани с дърво, от пода до прозорците. Прозорците бяха затворени. От горнището на вратата, както отвътре в храмата и отвън, и по цялата стена наоколо, отвътре и отвън имаше резбарски изображения. Бяха направени херовими и палми, палма между два херовима и у всеки херовим две лица. От едната страна към палмата имаше обърнато лице човешко, а от другата страна към палмата лице лъвско. Тъй беше направено наоколо в целия храм. От пода до върха на вратата бяха направени херовими и палми, също и по стената на храма. В храма имаше четириъгълни вратни спонци и светилището имаше същия изглед, както аз виждах. Жертвеникът беше дървен, 3 лакти високи, 2 лакти дълъг, и ъглите му и подножието му и страните му от дърво. И каза ми той, това е трапезата, която е пред Господа. В храма и светилището имаше по 2 врати. И тия врати имаха по 2 крила. Двете крила бяха подвижни, 2 у едната врата и 2 крила у другата. На тях, на храмовите врата, бяха изработени херовими и палми, също такива, каквито бяха изработени по стените, а пред притвора имаше дървен пот. И решечести прозорци с палми от едната и от другата страна имаше по стените на притвора и на храмовите странични стаи и по дървената обковка. Глава 42. Изведе ме към външния двор. По северния път и ме доведе при стаите, които бяха срещу площада и срещу зданието на север. До онова място, което при северните врата е дълго 100 лакти, а широко 50 лакти, срещу 20 лакти на вътрешния двор и срещу плочника, който е откъм вътрешния двор, имаше трем срещу трем в три ката. А пред стаите имаше ходник, 10 лакти широка, вътре един лакът, вратите им бяха обърнати към север. Горните стаи бяха по-тесни, защото тремовете отнемат и от тях, наспротив долните и средните стаи на зданието. Стаите бяха на три ката, и такива стълбове, каквито има в дворовете, нямаше в тях, затова те са и направени по-тесни, наспротив долните и средните стаи, на чевети от пода. А външната стена срещу тия стаи от външния двор, която съставя предната страна на стаите, е дълга 50 лакти, защото и стаите на външния двор заемат дължина само 50 лакти и ето пред храма 100 лакти. А долу имаше ходник към тия стаи от източна страна, когато се дохожда към тях от външния двор. По ширината на стената на двора към изток пред площада и пред зданието имаше стаи, а ходникът пред тях беше също такъв, какъвто и уния стаи, които са обърнати към север, такава съща дължина, както и уния. И такава съща ширина и всичките им изходи и направата им и вратите им бяха също такива, както и у ония. Такива също врати имаше, както и в стаите, които са на юг, и за вход в тях имаше врати при самия път, който отиваше надлъж по източната стена. И каза ми той, северните стаи и южните стаи, що са пред площада, са стаи свещени, които свещениците, приближаващи се до Господа, изяждат най-свещените жертви. Също там те турят най-свещените жертви и хлебния принос, жертвата за грях и жертвата за престъпление, понеже това е свято място. Когато влязат там свещениците, те не трябва да излизат от това свято място на външния двор, докле не оставят там одеждите си, с които са служили, защото те са свещени, трябва да облекат други одежди, и тогава да излязат пред народа. Когато свърши той измерването на вътрешния храм, изведе ме през вратите, обърнати към изток, и почна да ги измеря наоколо. Той измери източната страна с мярката тръст и измери с нея всичко 500 тръсти. Северната страна с същата мярка тръст измери всичко 500 тръсти. В южната страна измери с мярката тръст също 500 тръсти. Като се обърна към западна страна, измери с мярката тръст 500 тръсти.
от всички четири страни. Той го измери. Около него имаше стена дълга 500 тръсти и 500 тръсти широка, за да отдели святото място от несвятото. Глава 43. И доведе ме при вратата, при оная врата, която гледа към изток. И ето славата на Бога Израилев идеше от изток, и гласът му беше като шум от много води, и земята светна от славата му. Това видение беше същото, каквото аз видях попреди, също такова, каквото видях, когато идвах да известя гибелта на града. Тия видения бяха подобни на виденията, които видях при река Ховар, и аз паднах ничком. И славата на Господа влезе в храма през вратата, обърната към изток, и подигна ме духът, и ме въведе във вътрешния двор, и ето славата Господня бе изпълнила целия храм. И аз чух някого си, който ми говореше от храма, а оня мъж стоеше до мене и каза ми: Сине човешки, това е мястото на моя престол и мястото на стъпките на моите нозе, дето ще живее навеки сред Израилевите синове. И думът Израилев неща вече да осквернява моето свято име, ни те, ни царете им, с блудстването и с труповете на царете си по техните оброчища. Те туреха прага си до моя праг и спонците на вратите си до моите спонци, тъй че една стена имаше между мене и тях, и скверняха моето свято име с гносотиите си, които вършиха, и затова ги погубих в гнева си. А сега те ще се отдалечат от мене със своето блудстване и труповете на своите царе, и аз ще живея сред тях навеки. Ти, сине човешки, обади на дума Израилев за този храм, та да се засрамят от своите беззакония и да му измерят мярката. И ако те се засрамят от всичко това, що извършиха, покажи им вида на храма и разположението му, изходите му и входовете му, всичките му очертания и всичките му устави, всичките му образи и всичките му устави. Напиши пред очите им, да те да запазят всичките му очертания и всичките му устави и да постъпват според тях. Ето закона на храма. Навръх планината, всичкото му пространство наоколо е Светая Светих, това е законът на храма. И ето размерите на жертвеника в лакти, като се смята за лакът, лакът и длан. Основата лакът, ширината пак лакът и поясът, по всичките му краища една педя, и това е задната страна на жертвеника. От основата, която е в земята, до долната издадина, два лакта, а широкият той един лакът, от малката издаднина до голямата издаднина четири лакти, а широкият един лакът. Самият жертвеник е висок четири лакти и от жертвеника се издигат нагоре четири рога. Жертвеникът е 12 лакти дълъг и 12 широк, той е четириъгълен от всичките си четири страни, а площадката му е 14 лакти дълга и 14 широка от всичките страни, и около нея поясът е половина лакът, а основата й лакът наоколо, стъпалата пък към него са от изток. И каза ми той: Сине човешки, тъй казва Господ Бог, ето наредбите за жертвеника в оня ден, когато бъде направен, за да се пренасят върху него всесъжения и да ръсят върху него с кръв. Но свещениците от Левиевото коляно, от племето на Садока, които се приближават до мене, за да ми служат, казва Господ Бог, дай юнец от чердата волове жертва за грях, и вземи кръвта му да пораси четирите му рога и четирите ъгли на площадката и пояса наоколо, и тъй очисти го и го освети. И вземи юнеца жертва за грях и го изгори на определеното място на дома, вън от светилището, а на другия ден принеси жертва за грях от козето стадо, козел без недостатък, и нека очистят жертвеника тъй, както го очистиха с юнеца. Когато пък свършиш очистенето, доведи от чердата волове юнец без недостатък и от овчето стадо овен без недостатък, и принеси ги пред лицето на Господа, и свещениците ще хвърлят върху тях сол и ще ги възнесат всесъжение Господу. 7 дена принася жертва за грях по козел на ден, също нека принасят жертва по юнец от чердата волове и по овен от овчето стадо без недостатък. 7 дена те трябва да очистват жертвеника и да го осветяват и да пълнят ръцете си. След като се свършат тия дни, в 8-я ден и по-нататък, свещениците ще принасят върху жертвеника вашите всесъжения и благодарствени жертви, а аз ще бъда милостив към вас, казва Господ Бог. Глава 44.
и доведе ме назад при външните врата на светилището, обърнати към изток, и те бяха затворени. И каза ми Господ, тия врата ще стоят затворени, не ще се отварят, и никой човек не ще влезе през тях, защото Господ Бог Израилев влезе през тях, и те ще стоят затворени. Колкото за княза, той като княз ще седне в тях, за да даде хляб пред Господа, ще влезе през притвора на тия врата и през там ще излезе. После ме доведе при северните врата, пред лицето на храма, и аз видях, и ето славата Господня, изпълнеше дума Господен и паднах ничком. И каза ми Господ, сине човешки, взимай при сърце всичко, гледай с очите си и слушай с ушите си всичко, що ти говоря, за всички наредби на Господния дом и за всичките му закони. Внимавай добре за входа на храма и за всички изходи от светилището. И кажи на размирния дом Израилев, тъй казва Господ Бог, дом Израилев, престанете да вършите всички ваши гносотии, да въвежете синове на чужденка, необрязани по сърце и необрязани по плът, за да бъдат в моето светилище и да сквернят моя храм, да поднасяте моя хляб, тластина и кръв и да развалите моя завет с вашите всякакви гносотии. Вие не стояхте на стража при моите светини, а поставяхте тях за стража вместо вас при моето светилище. Тъй казва Господ Бог, никой син на чужденка, необрязан по сърце и необрязан по плът, не бива да влиза в моето светилище, дори и оня син на чужденка, която живее сред синовете Израилеви. Също и левитите, които се удалечиха от мене във време на Израилевото отстъпничество, и като ми оставиха, блуждаха след идолите си, ще претърпят наказание за вината си. Те ще служат в моето светилище като стража при вратите на храма и прислужници в храма. Те ще колят за людите все съжения и други жертви и ще стоят пред тях, за да им служат. Задето те им служиха пред техните идоли и бяха за дома Израилев съблазън към нечестие. Аз подигнах върху тях ръката си, казва Господ Бог, и те ще претърпят наказание за вината си. Те не ще се приближават до мене, за да свещенодействат пред мене и да пристъпят до всички мои светини, до святая светих, но ще носят на себе си срама и гносотиите си, които вършиха. Ще ги направя пазачи на храма за всичките му служби и за всичко, що става в него. А свещениците от коляното Левиево, синове на Садока, които постоянно пазиха моето светилище, когато Израилевите синове отстъпеха от мене, ще се приближават до мене, за да ми служат и ще представят пред лицето ми, за да ми принасят тластина и кръв, казва Господ Бог. Те ще влизат в моето светилище и ще се приближават до моята трапеза, за да ми служат и да ми пазят стража. Кога дойда до вратите на вътрешния двор, тогава ще се облекат в ленени одежди, а вълнено не бива да има по тях през време на службата във вратите на вътрешния двор и вътре в храма. Превезите на главите им трябва да бъдат също ленени, и долното облекло на чреслата им трябва да бъде също ленено, те не трябва да се опасват с нищо, от което биха се потили. А кога трябва да излязат на външния двор, сред народа, тогава те трябва да съблекат одеждите си, с които са служили, и да ги оставят в свещените стаи, и да облекат други дрехи, та със свещените одежди да се не допират до народа, и главите си не бива да бръснат, и не бива да отпущат коса, а непременно да стрижат главите си. И вино не бива да пие никой свещеник, кога влиза във вътрешния двор. Ни вдовица, ни разведена от мъж не бива да си вземат за жена, а само могат да си вземат девици из племето на дома Израилев и вдовица овдовяла от свещеник. Те трябва да учат моя народ да отличава свещено от несвещено и да им обясняват кое е нечисто и кое е чисто. В распри те трябва да присъстват в съда и според моите наредби да ги съдят и да пазят моите закони и моите наредби, от всички мои празници и свято да пазят моите съботи. До мъртъв човек никой не бива да се доближава, за да не стане нечист, само заради баща и майка, заради син и дъщеря, брат и сестра, която не е била женена, могат да станат те нечисти. На такъв, след като се очисти, трябва да се отброят още 7 дена. И в оне ден, кога му бъде нужно да пристъпи до светинята във вътрешния двор, за да служи при светинята, той трябва да принесе жертва за грях, казва Господ Бог. А колкото за дела им, аз съм техен дял, и владение не им давите в Израиля, аз съм тяхно владение. Те ще ядат от хлебния принос, от жертвата за грях и от жертвата за престъпление, и всичко заклето в Израиля тям принадлежи.
и първобергите от всички ваши плодове и от всеки род принос, каквито и да бъдат вашите приноси, принадлежат на свещениците, и първака на смляното ви давайте на свещеника, за да има благословие върху този дом. Свещениците не бива да едат никаква мърша и нищо разкъсано от звяр, било птица или добитък. Глава 45. Когато по жребие делите земята на дялове, отделете свещената част Господу 25 000 тръсти на длъж и 10 000 на шир, да бъде свято това място в целия си обем наоколо. От него към светилището ще мине четириъгълник по 500 тръсти наоколо и около него стъгда 50 лакти. От тая мяра отмери 25 000 тръсти на длъж и 10 000 на шир, дето ще се намира светилището Светая Светих. Тая свещена част земя ще принадлежи на свещениците, служителите на светилището, които пристъпят да служат Господу. Това ще бъде там място за къщи и светиня за светилището. 25 000 тръсти на длъж и 10 000 на шир ще принадлежи на левитите, служители на храма, като тяхно владение, дето да живеят. Дайте и на града да владее 5 000 тръсти на шир и 25 000 на длъж срещу свещеното място, отредено за Господа. Това трябва да принадлежи на целия дом Израилев. И на княза дайте част от едната и от другата страна, както до свещеното място, отредено за Господа, тъй и до градското владение, към запад, от западна страна, и към изток, от източна страна на длъж, равна с един от уния дялове от западния предел до източния. Това е негова земя, негово владение в Израиля, та занапред моите князе да не притесняват народа ми и земята да предоставят на дома Израилев според колената му. Тъй казва Господ Бог: стига, Израилеви князе, оставете насилие и притеснение и вършете съд и правда, престанете да изтиквате моя народ из владенията му, казва Господ Бог. Имайте верни капони, верна ефа и верен бат. Ефата и батът трябва да имат еднаква мяра, тъй че батът да съдържа една десета хомер и ефата една десета хомер, мярката им трябва да се определи според хомера. В сикла трябва да има 20 гери, а 20 цикли, 25 цикли и 15 цикли ще съставят у вас мина. Ето данъка, който трябва да давате на княза: една шеста част ефа от хомер пшеница и една шеста част ефа от хомер ечемик. Наредба за дървеното масло: от кор, дървено масло, една десета част от бат, 10 бата ще съставят хомер, защото в хомера има 10 бата. Една овца за стадо от 200 овци от тучното пазвище на Израиля. Всичко това за хлебен принос, за всесъжение и за благодарствена жертва за тяхно очистене, казва Господ Бог. Целият народ на страната е длъжен да прави този принос на княза в Израиля. А като длъжност на княза ще бъдат всесъжение и хлебен принос, възлияние в празници, в новолуние и в съботи през всички тържества на дома Израилев. Той ще трябва да принася жертва за грях и хлебен принос, всесъжение и благодарствена жертва за очистене на дома Израилев. Тъй казва Господ Бог: в първия месец, на първия ден от месеца, вземи из чердата волове един юнец без недостатък и очисти светилището. Нека свещеникът вземе кръв от тая жертва за грях и да поръси с нея вратните спонци на храма и на четете ъгъла, площадката на жертвеника и вратните спонци на вътрешния двор. Същото направи и в седмия ден на месеца за уния, които умишлено и от простота се грешават, и тъй очистите храма. В първия месец, на 14-я ден от месеца, трябва да бъде у вас Пасха, седмодневен празник, когато трябва да се ядат безквасници. В този ден княза ще принесе за себе си и за целия народ в страната един юнец жертва за грях. И в тия 7 дни на празника той трябва да принася Господу всесъжение всеки ден по 7 юница и по 7 овена без недостатък и жертва за грях всеки ден по козел от козито стадо. Хлебен принос той трябва да принася по ефа на юнец и по ефа на овен и по хин елей на ефа. Седмия месец, на 15-я ден от месеца, в празник, през 7 дена той трябва да принася същото, такава жертва за грях, такова всесъжение и толкова хлебен принос и толкова елей. Глава 46. Тъй казва Господ Бог: вратата на вътрешния двор, обърнати към изток, трябва да бъдат затворени през 6 работни дни, а в съботния ден те трябва да бъдат отворени, също и в ден на новолуние трябва да бъдат отворени. Князът ще мине през вътрешния притвор на вратата
и ще застане при спонците на тия врата, и свещениците ще извършват неговото всесъжение и неговата благодарствена жертва, и той при прага на вратата ще се поклони Господу и ще излезе, а вратата ще останат незатворени до вечерта. И народът на страната ще се поклане пред Господа при входа на вратата в събота и новолуние. Всесъжението, което князът ще принесе Господу в съботен ден, трябва да бъде 6 агнета без недостатък и овен без недостатък. Хлебният принос ще бъде ефа на овен, а на агнета хлебен принос, колкото му ръка дава, и елей хин от ефа. В ден на новолуние той ще принася от чердата волове един юнец без недостатък, също 6 агнета и овен без недостатък. Хлебен принос ще принесе ефа на юнец и ефа на овен, а на агнета, колкото му ръка дава, и елей хин на ефа. И кога дохожда князът, той трябва да влиза през притвора на тия врата и по този същи път да излиза. А кога народът на страната дохожда пред лицето на Господа в празници, влезлият за поклонение през северната врата, трябва да излиза през южните врата, а влезлият през южните врата, трябва да излиза през северните врата. Той не бива да излиза през същите врата, през които е влязъл, а трябва да излиза през срещуположните. И князът трябва да се намира сред тях, кога влизат те, влиза и той, и кога излизат те, излиза и той. И в празници, и в тържествени дни на хлебния принос от него трябва да има по ефа на юнец и по ефа на овен, а на агнета, колкото му ръка дава, и елей по хин на ефа. Ако пък князът, по усърдието си, поиска да принесе всесъжение или благодарствена жертва Господу, то трябва да му отворят вратата, обърнати към изток, и той ще извърши своето всесъжение и своята благодарствена жертва, както е извършил в съботния ден, и след това той ще излезе, и след като излезе, вратата ще се затворят. Всеки ден принася Господу всесъжение, едногодишно агне без недостатък, всяка сутрин го принася и. А хлебен принос притуряй към него всяка сутрин по 6 ефа и елей 1/3 хин, за да се разкваси брашното. Такава е вечната наредба за хлебния принос Господу завинаги. Нека постоянно всяка сутрин принася всесъжение агне, хлебен принос и елей. Тъй казва Господ Бог, ако князът даде някому от своите синове подарък, това трябва да мине в наследство и на синовете му, това тяхно владение трябва да бъде наследствено. Ако ли пък той даде от наследието си подарък някому от своите раби, той ще му принадлежи само до годината на освобождението и тогава ще се върне у княза. Само на неговите синове трябва да остава наследието му. Но князът не може да взима от наследствения дял на народа, пъдейки людите от владенията им, само от своето владение той може да дава на децата си, та никой от моя народ да не бъде изгонван из своето владение. И доведе ме той през ходника, който е отстрани на вратите, свещените стаи за свещениците обърнати към север, и ето там имаше едно място в дъното към запад, и каза ми, това е мястото, дето свещениците трябва да варят жертвата за престъпление и жертвата за грях, дето трябва да пекат хлебния принос, без да го изнасят на външния двор за освещение на народа. И изведе ме на външния двор, и проведе ме по 4-те ъгла на двора, и ето във всеки дворен ъгъл имаше пак двор. Във всички 4 дворни ъгла имаше покрити дворове, 40 лакте на длъж и 30 на шир, от една мярка всички 4 ъгла, и около всички тия 4 имаше стени, а при стените бе направено огнище наоколо, и каза ми, ето готварниците, в които служителите на храма варят народните жертви. Глава 47. След това ме доведе назад при вратата на храма, и ето изпод прага на храма тече вода към изток, защото храма стоеше с лице към изток, и водата течеше изпод дясната страна на храма, на юг от жертвеника. И изведе ме през северните врата, и отвън ме заведе към външните врата, по пъти обърнат към изток, и ето вода тече от дясната страна. Когато оне мъж отиде към изток, държеше в ръката си връв. Той отмери 1000 лакти и преведе ме през водата, водата беше до глезени, и отмери още 1000 и ме преведе през водата, водата беше до колене, и отмери още 1000 и ме преведе, водата беше до пояс, и отмери още 1000 и там вече имаше такъв поток, през който аз не можех да мина, понеже водата беше толкова висока, че трябваше да плувам, а не можеше да се гази този поток. И каза ми, видя ли, сине човешки, и поведе ме назад към брега на този поток. И когато се върнах назад, ето на бреговете на потока от едната страна и от другата страна имаше много дървета, и каза ми, тая вода,
тече към източната част на страната, ще влезе в равнината и ще се влее в морето, и водите му ще станат здрави. И всяко живеещо същество ще опълзи там, дето ще се вливат две струи, ще бъде здраво, и риби ще има твърде много, защото ще се влее там тая вода, и водите в морето ще станат здрави, и където се влее този поток, там всичко ще бъде живо. И до него ще стоят рибари от Енгади до Еглаим, ще хвърлят мрежи. Риба ще има всякаква, и както в голямото море ще има твърде много риба, блатата му и локвите му, които не станат здрави, ще бъдат оставени за сол. По бреговете, край потока от едната страна и от другата, ще растат всякакви дървета, които дават храна, листата им не ще овяхват, и плодовете по тях не ще се привършват, всеки месец ще озряват нови, защото водата за тях тече из светилището, плодовете им ще се употребяват за храна, а листата за лек. Тъй казва Господ Бог, ето разпределбата, според която вие трябва да разделите земята в наследство между 12-те Израилеви колена, на Йосифа два дяла, и наследете я, както единият, и другият, понеже аз, като подигах ръката си, клех се да я дам на отците ви, и тая земя ще бъде ваше наследие. И ето пределът на страната, от към север, начевеки от голямото море през Хетлон, по пътя за в Цедат, Емат, Берот, Сивраим, който се намира между Дамаската и Ематската област, Хацар Тихон, що е на Авранската граница, и ще бъде границата от морето до Хацар Енон, граница с Дамаск. И по-нататък на север областта Емат, това е северният край. Чертата на източния край прокарайте между Авран и Дамаск, между Галаат и земята Израилска по Йордан, от северния край до източното море, това е източният край. А южният край от към юг, от Тамара до водите на Разпря при Кадис и по течението на потока до голямото море, това е южният край към юг. Западният пък предел ще бъде Великото море, от южната граница до мястото срещу Емат, това е западният край. И разделете си тая земя на дялове според Израилевите колена, и разделете я по жребие за наследство на себе си и на другоземците, които живеят у вас, които са родили у вас деца, и те между Израилевите синове трябва да се считат наравно с туземците, и те с вас ще вземат дял между Израилевите колена. В което коляно живее другоземец, в него му и дайте неговото наследие, казва Господ Бог. Глава 48. Ето имената на колената, на северния край на пътя от Хетлон, който води за Емат, Хацон, Енон, от северната граница на Дамаск по пътя за Емат, всичко това от изток до морето един дял за Дана. До границата на Дана, от източния край до западния, това е един дял за Асира. До границата на Асира, от източния край на западния, това е един дял за Нефталима. До границата на Нефталима, от източния край до западния, това е един дял за Манасия. До границата на Манасия, от източния край до западния, това е един дял за Ефрема. До границата на Ефрема, от източния край до западния, това е един дял за Рувима. До границата на Рувима, от източния край до западния, това е един дял за Юда. А до границата на Юда, от източния край до западния, е свещения дял, широк 25 000 тръсти, а дълъг, колкото другите дялове, от източния край до западния, сред него ще бъде светилището. Дълът, който ще посветите Господу, ще бъде дълъг 25 000 тръсти, а широк 10 000. И този свещен дял трябва да принадлежи на свещениците, от към север дълъг 25 000 тръсти, и от към морето широк 10 000, и от към изток широк 10 000, а от към юг дълъг 25 000, и сред него ще бъде светилището Господне. Това посветете на свещениците от синовете на Садока, които ми стояха на стража, когато отстъпваха Израилевите синове, те не отстъпиха от мене, както отстъпиха другите левити. Там ще принадлежи тая част земя от свещения дял, светиня на светините в предела на левитите. И левитите ще получат също в свещеническия предел 25 000 тръсти на длъж и 10 000 на шир, всичката дължина 25 000, а ширина 10 000 тръсти. И от тая част те не могат ни да продадат, ни да заменят, и първоберките от земята не могат да преминават от други, защото това е Господня светина. А останалите 5000 тръсти на шир с 25 000 на длъж за ширина се отвеждат за обща употреба на града, за заселване и за околини. Градът ще бъде в средата. И ето размерите му. Северната страна 4500 тръсти, а южната страна 4500, източната страна 4500 и западната страна 4500.
а околините на града откъм север ще бъдат 250 тръсти, откъм изток, 250 откъм юг, 250 откъм запад, 250. А който остава от дължината срещу свещения дял? 10 000 към изток и 10 000 към запад срещу свещения дял. Произведенията от тая земя трябва да служат за прехрана на работниците в града. В града пък могат да работят работници от всички Израилеви колена. Целият отделен дял от 25 000 тръсти на длъж и 25 000 на шир, четириъгълник отделете за свещен дял, като включите владенията на града, а останалото за княза, както от към свещения дял, тъй от към владенията на града, срещу 25 000 тръсти до източната граница на дела и на запад срещу 25 000 на западната граница, съразмерностия дялове е делът на княза, тъй че свещения дял и светилището му ще бъдат средата му. И онова, що остава от левитските владения и от владенията на града в междината, принадлежи също на княза. Междината между границата на Юда и между границата на Бениамина ще принадлежи на княза. Останалото пък от колената, от източния край до западния, един дял за Вениамина. До границите на Вениамина, от източния край до западния, един дял за Симеона. До границите на Симеона, от източния край до западния, един дял за Исахара. До границите на Исахара, от източния край до западния, един дял за Завулона. До границите на Завулона, от източния край до западния, един дял за Гада. А до границата на Гада, на южната страна, върви южният предел от Тамара до водите на Разпря при Кадис, надлъж потока до голямото море. Ето земята, която по жребие ще разделите между Израилевите колена, и ето дяловите им, казва Господ Бог. И ето изходите на града, от към северна страна 4500 мерки, и портите на града се наричат с имената на Израилевите колена, към север три порти, едни порти Рувимови, едни порти Юдини, едни порти Левиеви, и от към източната страна 4500 мерки, и три порти, едни порти Йосифови, едни порти Вениаминови, едни порти Данови, и от към южната страна 4500 мерки, и три порти, едни порти Симеонови, едни порти Исахарови, едни порти Завулонови, от към морето 4500 мерки, тук също три порти, едни порти Гадови, едни порти Асирови, едни порти Нефталимови. Всичко наоколо 18 000, а от онзи ден името на града ще бъде Господ е там.